Аз съм бил на централна емисия, 7 години новина. Писна ли? Ти? Писна ми, човек. Писна ми, край няма тия новини. На къде ще отиде целия свят с това отсъствие на норма. Към точно създателите на съдържание. Било то по телевизията или по интернет. Такава норма няма. Все повече ще се озлобяваме и ще вървим към тази апокалиптична картина, която те превръща в палач. Клавиатурен. Клавиатурен палач. 32 години имам някакси медиен опит. Тези години ме доведоха до един извод в тази работа. Че. Значи в закона пише, че националната телевизия изразява обществените нагласи и обществените настроения в пълнота. Чуват ли се привърженици на Възраждане? Чуват. Чуват се. Чуват ли се на Продължаваме промяната? Чуват се. Какъв е моят смисъл аз да зачеркна един от тях, за да дам предимство на другия? Политици, не превръщайте обществената телевизия в партийна. Щото днес сте вие, ма утре не сте. А па аз съм си там. Има ли политици, които ти се сърдят, че примерно не си ги поканил? От... Има! Има! Знаеш ли? Сега ще ти кажа нещо друго. Аз не съм завършил журналистика. И, и аз влогърство не съм завършил. Защото не е нужно да завършиш това, че да бъдеш добър професионалист. Знаеш ли, преди години направих един голям гаф. Цитирах зрител на предаването, който казва Мир на праха на Михаил Шумахер. И аз с целия си акъл казвам тъжна новина ни достига. Умря Шумахер, който не беше умрял. Ако този, който управлява рейтинга, е същия този, който има телевизия и има рекламна агенция, как се нарича това? Монопол. Тежък. А така ли е у нас? Хубавия рейтинг, носи хубави пари. За това се бори всяка телевизия. За да бъдеш конкурентен, гледаш пазарния дял. Тоест, питаш, колко от тия, които сутринта в 9.30 са се забудили и са се си измили очите и гледат телевизия, колко от тях тебе иска да те гледат? Кой е а, твоя въображаем противник, BTV или нова? Брати и сестри, един от доаените на българската национална телевизия и мой личен доскорошен шеф Жор Любенов беше тук пред мен. Около 2 часа и 20 минути си говорихме страхотен разговор за това как се е променил зрителят, българският зрител през годините и разбира се как се е променила медията като цяло и защо в момента живеем във време, в което всеки иска да си каже мнението и то да бъде чуто и то да бъде наложено. Приятно гледане! Господин Любенов, добре дошли в канала Чефо. Добре, Заварил, Чефо. Много ми е приятно, много ми е странно, усещането ми е много особено, най-вече с интерес от това какво ще се получи от предстоящия ни разговор. Много любопитна среща, много интересна среща. Не съм очаквал. Ти как им казваш на твоите хора? Как се обръщаш? Гости? Гос... Не, не, на зрителите, как им казваш? Моята аудитория. Твоята аудитория. Значи на твоята аудитория не съм предполагал, че ще попадна в твоите ръце и ще бъда така обект на разговор пред твоята аудитория. О, oh, не мога, човек. Но аз в момента си чудя, аз ли ще съм водещ ли ти? Можеш ли да ми позволиш поне малко аз да водя днес? В... Знаеш ли колко се ядосвам, когато дойде гост в моето предаване, аз не мога да взема думата. И даже някой път си казвам, викам, абе извинявайте, искам и аз малко ръка, искам да се включа вие. за тук ако си болен от логорея и ако си дошъл да си кажеш всичко, извинявай, искам и аз малко да участвам. Така че осъзнавам какво ме питаш, затова млъквам. И чакам твоите въпроси. И отлично знаеш как се чувствам аз в момента. Или може би не толкова отлично, по просто причина, че никога не ти е гостувал Жоро Любенов. При... Ай, виж, това е хубава игра. А, да, никога не ми е гостувал, не знам какво би казал или, какво... или как би реагирал, а, но много добре Предполагам, че знам как се чувстваш ти в момента. А, братко, идеята е да си говорим абсолютно свободно. Ти така или е, иначе вкуса към това, което изричаш, си го имаш. В крайна сметка сме в интернет. Тук няма записани телевизионни въпроси, като. Едно интервю, което е по образец Спуснато от някъде Ами добре, нека тогава тези твои думи Да превърнат предстоящия ни разговор В нещо неочаквано, любопитно, приятно Или пък каквото стане Каквото се получи Не мога си едно, съм си пуснал БНТ абсурдно. Много е добро Много е добро Да кажа и на моята аудитория, която малко по-късно Се включва в моя интернет път Че аз съм бил репортер Дълги години в предаването на Жоро Любенов По БНТ, което ме е формирало и неминуемо ми се отразил на начина по който комуникирам с моите гости. Сега, стоп. Тук има доза ирония, доза благодарност или доза отношение към телевизията с голямо тъ, каквато е БНТ. Сега не, това не е просто някаква телевизия, това е БНТ по-полека сега с тия афиширания. Да, такова е, но има по всичко от малко. Това, което каза, определено се съдържа. И съм убеден, че хората, които ни гледат в момента, ще забележат известни прилики в моето поведение спрямо твоето. И със сигурност аз съм освоил някакви такива малки пинищета за поведение при разговор с гости. Това само може да ме радва наистина. Знаеш ли колко е важно един човек, когато повърви доста години по пътя си, когато се вече формира като телевизионен водещ или човек, който взима интервюта или водещ на ток-шоу или какъвто автор на предаване, сценарист или Какъвто и да била водеш, хост, анкър, нали, знаеш, всеки се въобразява, че е някакъв в тази професия. Та когато станеш някакъв в тази професия, много е хубаво да има човек или хора, на които да се опитваш да предаваш наученото. Сега в никакъв случай не е това да имаш ученик или да ти каже, Сабе, Чефа, ти знаеш, че ти си мой ученик, и аз толкова се гордая с това, което ти постигна за супер кратко време. За много малко години ти стана човек на, кого, на, на когото нещо съм предал и който вече може да учи и другите не, изхвърляне е малко това. Няма така да го кажа по този начин. Но винаги бих се радвал, ако има човек, на когото мога нещо да предам. И като казваш, че в твоето отношение с хората, разговорите, подкастът ти и въобще начинът по, по който комуникираш с хората, е останало нещо от досега ти с колеги през годините в работата това супер много ме радва. Оценявам го наистина като, като нещо много важно, защото самия аз съм формиран по този начин с поколенията. И въобще тук сега ще влезем в голямата тема, че никой не си почва и не си свършва от себе си, че аз съм продукт на, на, на някакви неща, че ти си продукт на други и че тия след нас ще бъдат продукт на нещо трето. Добре го оформи и е така, може би най-ясното нещо, което си мисля, че съм взел от твоето поведение е тази, ако ще, то не е и насмешка, то е една лека усмивка, всичко да бъде малко през по-позитивната нотка на гласа, интонацията и поведението, независимо, че има страшно трудни неща, за които и аз говоря със своите гости и ти говориш със своите гости, но не мислиш ли, че има едно наслагване на дори на моменти излишен драматизъм в интернет, в телевизиите, в водещите. Въпрос на преценка, на вкус, на гледна точка и на как да кажа, на отношение към това, което ти водиш и което искаш да изкараш от един разговор, от едно интервю. Няма по-скучно интервю от това, на което ти знаеш въпросите и на което ти знаеш отговорите. Това е безобразно. Да ме поканиш и аз да знам какво ще ме питаш, а па ти да знаеш какво аз ще ти отговоря, това е ужасно интервю. Тоест, когато ти се стремиш да направиш нещо по-различно, тогава прави, имаш и различни подходи и някакви различни трикове влагаш. И сега тук е същината на това, което ме питаш. Какъв да е твоят трик? Какво да бъде твоето различно от всички други? Един е с хумор, един е с ирония. Един е с уважение и с ирония едновременно и двете. Има хора, които страшно много се готвят. Супер подготвени за интервю, изчели целия свят. И пак не могат да направят хубаво интервю. Има импровизатори. Има хора, които просто те водят. Абе, трудна работа е тази. Не е толкова елементарно. Защото а... то си изглежда, той е излязал. Там говори си, приказва си. Някакъв, който нещо си приказва, пита. Ами точно това е. Когато ми кажат, абе ти, добре, как можеш в рамките на едно предаване, да питаш и за театър, и за кино, и за правителството, и за премьера, и за президента. Чие три часа? Чи три часа. Как, как става това нещо? Еми, не знам, нямам обяснение. Става по някакъв начин. Да се върна на това, което ме питаш. Как става с, с това, особено много ми е интересно един журналист или телевизионен водещ, какво притежават, че да го отличава и да бъде с повече от другите. Защото има милиони. всички сме, сме вече на Сергията. Всички сме в подкаста поради което всеки трябва да има нещо негово си, свое. И ако ти сега ме питаш кое е моето нещо, на напърво, първото нещо, което искам да кажа, е, че съм незлоблив аз имам незлобливо отношение към хората. Не ме е яд. Аз не се ядосам на хората. Не съм злобен. Не искам да ги прецакам. Не искам да им говоря гадно. Има хора, които искат да те унижат и много се кефат от това. Като дойде, че са, тук аз съм... Са, ти си... Аз дошел, го на контря. Са, ще го на контри. Аз и ще го нарежа то. Ма кой ще режеш, бе човек? Винаги ще има някой тебе да те на контри и да те нареже. Няма нужда от това. А, винаги с усмивка, с добро, с... Са, дали има много клишета, с памук, с усмивка. Да, и бавно. Пак си му бръкни в. Ако искаш, в задника, ако искаш в душата. Пак бръкни. Ама пичовски. Ама пичовски. Недей да пресираш човека, не дей да го унижаваш, недей да го караш да се чувства гадно и неудобно. Това е толкова, толкова философски ко, е, така, решено от твоя гледна точка. Наистина. Аз самият като се замислям, вече много отчетливо забелязвам конкретни поведения на, на водещи и ми прави впечатление точно вибрацията и енергията, която аз получавам от екрана посредством поведението на, на главния там. Ангел, Дани, Емо, Цани, Кремена, Борката, Евелина, Александра, Данчо, Иво и Добчо. Този списък от цар Лъвове все повече расте, защото все повече стават и хората, които искат да подкрепят това, което създавам в Patreon. Това бяха цар Лъвовете техните най-големи инвестиции правят възможно това да се случва тук, да се пускат лампите, да има монтажист на пълно работно време и прочее, и прочее. Също може да подкрепиш канала, ако му симпатизираш в PayPal, в Revolut, с YouTube бутона Thanks или просто ако цъкнеш YouTube бутона Join и по този начин, напомням, ще гледаш и новите видеа. Първи, преди всички, брат, без майтап. Благодаря ти за всичко. Слушай внимателно следващите минути. И много се дразна наистина, когато ми се създава едно усещане за тежест, за обреченост, включително. Да, да, като гледаш телевизия, трябва да си много натоваря в днешно време. Или, или не само YouTube, или, или, или въобще каквото ти. Каквито форми са модерни да се гледат? рилове, или историите, или въобще каквото гледаш. Това е голямо наказание, според мен. Това не е удоволствие, това е наказание. Знаеш ли, моята теза вече доста години опитвах се по едно време да ги смятам. От 92-а попаднах в Националното радио, в БНР. 92-а. Сега сме 2024. Какво значи 32. това? 32 32-ка ли? Много бързо смяташ. 32 години имам някакси медиен опит. Не казвам професионална кариера, защото звучи нали, много пенсионерски, но стажа ми е 32 годишен. В БНТ попаднах 98 ма Пак не мога да го сметна. От 98 до 24-а. Uh, така че, uh, представи си за какъв обем от uh, часове, да кажем, става дума. Но, но то не се измерва. Не сме като пилотите. Колко че, може като пилотите. Колко часа си бил в ефир, колко часа си бил в полет. Може пък и така да се смята, не знам. Та, тези няколко десетки вече години ме доведоха до един извод в тази работа че многообразието е големия бич спрямо аудиторията и вкуса, която ние налагаме. Какво искам да кажа? Днеска всеки си има подкаст, всеки може да бъде водещ, всеки може да има предаване, може да стигне до една телевизия, друга, втора, трета. Всеки може да стигне до, до мечтаната професия и да, да, бъде, да, да бъде водещ на предаване. Всеки който в тази сфера се стреми, знаеш, че обича ма уби, това. Да, да, мазев студентски, почва да си кани хора. Това е най-малкото, да. Ма не, може повече хора да си наеме, е. не само един човек, може да си наеме е много хора. И си кани хора и става телевизия. И то наистина става телевизия, става визия. Само, че конвенционалната. Телевизия, голямата телевизионна медия, независимо дали е обществена или частна, т.е. дали е търговска или националната държавна обществена българска телевизия, изпълнява съвсем други задачи и се движи по съвсем други критерии, сформирани от годините, от някакви юридически и законно установени правила, има преди конкретно от Закона за радио и телевизия, например. Тоест, .е. започваш ти да се подчиняваш на 5000 други неща, които те превръщат, те издигат твоята роля в нещо, което. Да кажем един ютюбър или подкаст, водещ или каквото иде е, той не, не си вързан ни с закона за радио и телевизия, нито ти интересува е, правилата на, на поведение, нито ти интересува някакви е, е, етични форми. Да, ако ти си етичен спрямо професията, ще се доближи с, до нещо, с, по нещо към е, образа на един, да кажем, телевизионер. Ако не си дума не мога да ти кажа. Ти си чефо, мога да си направиш каквото си искаш. И никой няма да ти каже защо го правиш така. Но пак каква е голямата разлика? Това многообразие в вкусовете прави проблем в нашата професия. Защото в тези вкусове вече те превръщат в човек, който задължително трябва да огажда, да уйдисва на аудиторията. А мен това не ми харесва. И това е голям проблем. И аз заради това се боря и се, как се казва, като риба на сухо се мятам, когато ми кажат, защо това предава, не ми харесва този гост и не ми харесва и тук са ти много си тъпи, просто не задаваш този въпрос, който искам. Ма чакай сега, ако ти искаш да задад... какво искаш да стане? Да ми дадеш лист с 10 въпроса, които аз да задам, ми задай си ги ти, тия въпроси. Тоест, какво искаш да превърнеш в телевизията? В медия, която искаш да отговаря на твоите вкусове, на това да бъде твоята телевизия. Защото ако е твоята, не ми харесва твоята. Ма искам да е моята. И това е голям проблем. Вкуса Направи така през годините свободата, защото това е многообразието на медийния пазар е свобода. Всеки може да има всичко. Може да си направиш радиостанция, направи си ток-шоу, говори по цял ден по нея. Направи си, каквото искаш си направи, чалга канал си направи. Свободата формира вкус, много вкусове, много гледни точки. Хиляди. Всеки има вкус за нещо. Но той те принуждава да му играеш по свирката. И това вече е проблемно. Защото медията има с... други. Тя не се влияе от. Твоето настроение, твой вкус или, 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 или твоите представи. Всъщност, защо така целият свят тръгна в тази посока да желая неговото мнение и неговия въпрос и дори неговия отговор да бъде чут? За кому е нужно и защо е нужно? Това е някаква висша форма на егоцентризъм в хората, които искат да се популяризират сами себе и забележи, си. Забележи, че технологията и времето го постигнаха. Ма то не беше така преди 20 години, беше, а преди да. 30. Съвсем не е било. А преди 40 па никога не е било. Тоест, последните години на, на свобода, на трансформация, цялата тази история на, на нашето свободно общуване, както искаш го наречи, на прогресивен, либерален, демократичен, както искаш така го кажи, цялата тази посока на развитие на света те превръщат в заложник на вкусовете на публиката. И пак казвам, това, ми, това не ми харесва, това не може да бъде така. Аз не съм формирал 32 години от моя професионален живот така, че аз да огаждам на една прослойка от някакви хора, че утре прослойката ще е друга, след 3 години тя ще е трета. Няма норми, всъщност. Няма това норми, да кажем, няма да. стандарт, няма качество. Това, което конвенционалната медия прави, то почти няма общество, което свободният човек в подкаста иска да направи. Няма общо, аз не виждам. No. Много медии искат да бъдат подкаст. Аз не виждам защо е нужно това. Много големи телевизии правят постканали. Не виждам защо го правят. Но много често аз гледам интервюта там, когато видя подкаст на българска медия, най-често просто гледам разтегнато интервю. Именно. Именно. Интернет формата носи съвсем друго. Дългото интервю точно така не те превръща в това, че, че произвеждаш интервю, не те прави в а, успешен... Подкаст, канал или, или нещо подобно. Мен много ми липсва това чувство за норма, което абсолютно отсъства в българския YouTube. И аз лично се дразня, защото съм видял образеца по който да градя някакво поведение пред камера. И дори само назад, като но има и предвид, че тази норма дори в телевизиите малко а, нейното ниво пада. Пуснах си умишлено, преди да ми гостуваш някакви архивни кадри от БНТ, просто да погледам предавания, репортери, как се държат. Виждаш изключително наивни грешки, които от, днеш, от днешна гледна точка са абсурдни и се заливаш, нали, колко наивно и смешно и, и, и еди какво си! В същото време тези хора говорят един съвършенно изчистен български. И на мен това ми липсва. Говоря чисто граматически, да. звуково, просто наслада за охото ми е да си пусна а, БНТ от преди 30 години. А били искал точно така. Били искал това. Да, как го приемаш като нещо вехто, старомодно и грозно и отживелица, или го приемаш като стандарт, като някаква норма, която чуваш и казваш, абе, тези хора защо не говорят като е та Не, те вече, човек, тук не да. си да. говорим. Що, Що е не, ме... Що не става така? Усещаш ли, че има разлика в това нещо? Усещаш, разбира се. Съд... Аз не мога да преценя. В никакъв случай, сега тук сме на опасната, достигнахме до опасния момент, в който да кажеш, о, колко какви хуби медии имаш или колко беше хубаво. Ни, ни, ни най-малко, напротив, били са зловещи. Нищо, нищо хубаво няма да кажа за медиите преди 89-та година. Но, възпитание, образование, формиране на вкус. Една, сега тук много буйстваме по музикалните вкуси, нали, едно радио, музика пуска, как всеки реагира. Да. Тези песни, да. ужасни, ти ме караш ме да чувам, се стига стан го езична реч, едно време, какви неща. Да, дори една елементарна е, гледна точка към отношението към музиката едно време, Хората, които са го правили, значи трябва да оцениш техния професионализъм. Това са били хора, музиковеди, муз... професионални музиканти, завършили нещо, правили нещо. Те ти формират вкус. Те ти казват, Аз ще ти кажа, че Елтан Джон е по-добре от Мик Джагър. Ама дали е по-добре? А сега нема... Елтън Джон няма Мик Джагър. Всичко е. И това, това дразни. Това е много. В момента чета. Една книга на Янис Варуфакис, ако се сещаш кой е той. Беше гръцкия... В, в, гръцкия финансов министр беше. беше... Е той е малко изчаткал. Странен беше, защото още като се появи в политическия живот и нали, те, викат, каква е тази странна фигура, нали, да. на, по какво прилича на, на министр. Той като беше хаймана, хулиган. Uh, на европейските срещи на евроминистите финансови правеше с някакви погроми. мотори ли ходеше? Погро... да, погроми правеше. Той и, и, въобще отношението към него беше много особено. Но човека вече, как се казва, пенсиониран политик, не се занимава и издаде една книга Технофеодализъм. И много интересни се. Аз не мога да кажа, че съм дълбоко вдъхновен или вълдушевен от това, което пише. Но, той, но с две изречения. Какво казва той? Капитализма отживява. Това вече ти да работи, за да си получиш заплатата и, и срещу труда ти да има определена заплата е от живерица. Никой вече не работи така. Това се наследява от технофеодализма, каквото и да значи това, а именно нашето подчинение на времето, на техниката, на технологиите, на дълбоката държава, на черния интернет и на всичко останало. За това как Uh, защо? Откъде ми, от ми идва тази връзка? От къде да, на къде е? Варофаки, да. Откъде на къде е Варофакис? Откъде на къде Заговорихме за мен. Каква е квинтесенцията на това, което каза? Защото това се технологиите и, и развитието на това, че всеки е свободен да прави каквото си иска и че днес има устройство, което е било немислимо само преди 15-20 години с това, което, което те държи. Че днес всичко това държи твоя вкус в ръцете ти. Твоя живот е 10 на 5 см. Това е твоя живот. Uh, така де. Uh, Готино не. е. Готино <към> е. Малко хора на моята възраст биха го разсъдили Звучит, по този начин. нали, клише звучи, банално ти звучи това нещо, сега някой да ме получава как моят живот е зависим от 5 на 10 см. Еми, банално ми звучи. Обаче, помислете, всеки знае всичко за другия. Корпорациите знаят, остави приятелите, че знаят нещо помежду си. Те знаят какво лайквам, защо го лайквам, в колко часа го лайквам, какво искам да пия, какво ще ям, къде ще излезам, е къде ще отида, са, в къде се намирам, в коя клетка съм. В студентския град ли съм в момента, в кой блок съм, защо съм тук. Всеки всичко знае, до дупка, до дупка. Не знам, не мога да, да го анализирам. Е, да, мен ми е любопитно на къде ще отиде целият свят с това отсъствие на норма към а, точно създателите на съдържание, било то по телевизията или по интернет. Коя да бъде нормата в 2024, когато народонаселението не гледа националната телевизия, както преди 89-та, и... дори така. и след. И, и съвсем основателно. И така трябва да бъде. И не може да гледа телевизия, българската национална телевизия, няма как да я гледа така, както е гледал преди 89-та години. Това е съвсем нормално няма, ще бъда черноглед. Аз, малко песимист, тук. Ще, ще веднага влизам в ролята на песимист, за да кажа, че, понеже ме питаш коя да бъде тази норма. Такава норма няма. Все повече ще се озлобяваме и ще вървим към а, този, този апокалиптична картина, която те превръща в а, а, недоволен, то не е и мранкач, нали? недоволен съдник. Тебе те превръща в палач. Всеки един от нас е палач. Клавиатурен. Клавиатурен. Палач. Всеки е мръсник. Всеки е палач. А, и така. Да ти призная, аз също бях тръгнал в а, това росло на подобно поведение. В крайна сметка, и аз съм човек, който се развива. И в един момент точно това се замислих, как мога да съм по-от на хората, които ме гледат, ако успея да сътворя някакви мостове между привидно некомбинорируеми. Некомбинори тълпи, общности, хора и, и, така нататък. И мисля, че може би там е ключа. Ами там е ключа. Казват ли ти Стефан или не, Чефо? Е, казвай, както искаш. Там е ключа, Чефо, защото преди... Как е станало това 2000 години? Къде са били тия мостове, за които ти говориш? Как несъвместимите държави, страни, континенти, идеологии, разбирания за света, доктрини и концепции как са съществували те години? Да, през период на катаклизми, да, през войни, да, през сатресения, да, през а, отмъщения, да, през а, вендета, през връждуване. Но е имало мостове. А ние в момента искаме и това да го няма. Тоест, картината ще бъде покрив. Заличаване беше, ще, бъде... ще има заличаване накрая и това е. То тази картина неминуемо се допълва и от а, воинствения популизъм на някои личности. И тук е говоря само за политици. разбира се популистическо може да ти е поведението и като водещ, и като репортера, дори като човек, който е, е продавач-консултант. Защото за мен популизмът ляга именно на това да разделяш, да правиш светът изключително черно-бял и да отказваш да приемеш, че ние сме зелени, сини, пимбяни, жълти, розови, черни и така нататък. Разбира се и всичко това, когато се отнася до хора, които се занимават с обществени професии като нашата, трябва да бъде подчинено на разбирането, аз го, някак си го вметнах и го споменах, за някакви по-имагинерни неща, като морални, етични, като някакви етически възприятия спрямо тази професия. Тоест, да, тя се движи по закон, да, ти не можеш да хулиш, да обиждаш, да набеждаваш, нали? това ти казва професионалната журналистика. Но смятам, че има критерии, вечни, които uh, са, как се казва, невидими. Това е някаква духовна норма. Това е като в старогръцката трагедия. Ще отмъщаваш от си нарушил духовна норма, а не юридическа. Духовната норма е по-друга работа. Uh, и тази духовна старогръцка норма, която вече е, е пък съвсем далече от нашето време, трябва да те държи така, че ти да не пристъпваш, поне доколкото можеш твоите разбирания за професията. Аз работя така че да не пристъпвам някакви морални норми. Да, опитвам се, да, правя мост, както казваш, опитвам се, също като теб съвместявам някакси, балансирам някакси, понякога успешно, понякога не. Но това е всичко с мисълта, че ти не си всевишен, не си палач и не си мръсник. Как, как усещаш да се променя критиката към теб през годините? Усещаш ли в развитието на социалните мрежи и тя да пораства? Да, Пораства, разбира се, так му заради тази свобода, а в момента е много по-силна критиката. Сега аз не, не, нали, няма да нямам такава народоселска социология да кажа, че който ме мрази, какво беше там: Под нас так, да, под, лази. Под, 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 вода да гази, под нас да лази, и не знам, не, нямам такава народоселска психика, за да го кажа по този начин. Но всеки пък е свободен да си каза каквото иска. Да, виждам, че недоволството и критиката от страна на аудиторията понякога нараства. Сега, преди миналата или по-миналата година направи нашата телевизия един формат. Много смешно, много се забавлявах, защото още несериозно го приех. Викам, това е глупост някаква. Кой е този формат? Любимците на България. Не си, попадал ли си на него? Не. Еми, преди да прави едно нещо като реалити, в различните сфери, музика, спорт, обществени науки, образование, популярни, номинирани, а аудиторията избира кой е любимеца на България в тази сфера. И в музиката един, в образованието един млад учител стана, е, в а, здравеопазването трети, пети и така. И в категория телевизионни на любимци ме избрали мене. А това е много смешно, защото... Аз това, това първото нещо казах, извиняйте, това е нечестно, това е абсолютно... Коруп, корупционерство е това тук. Ще ме изберат мене. Защо? Не бе, честно е гласуват. Да бяха взели водещо скат, примерно за баланс. Може да се превърне той, точно така. Но те викат, не, всичко е точно. С гл... Ама ви сега, гласуват зрителите на БНТ. То те друго не знаят. Кого друго, то, да, кое друго да. да, изберат. И, и, така, и станах така. И това забавляваше ме много. Не го приех сериозно, защото е някаква шашмалогия, нали? някаква глупотевина. Но, от уважение към тези, които са гласували, си, взимам думите назад, благодаря им сърдечно и се превръщам в, в, в образа на този, когато те са нарекли любимеца на България. Така че, и сато какво съдържание има това? С какво, с какво си? С какво си любимеца? Какво? Че ти имаш предаване или че те дават от 30 години или какво? Кое, на кое си любимеца на България? За кое си? Не знам, няма. Да много говори. един такъв метафизичен въпрос постава нямам, не мога с какво да. Какво точно си любимец? Докато да. ти гледам широката усмивка, се замислям за част от критиката, понеже сме още на тази вълна да. към теб, която аз съм чувал, да. докато работя за теб, една от а, честите реплики била точно това, че м, едва ли не ти си угоден на всички, и затова си толкова лъчезарен и затова толкова се усмихваш, защото все едно точно не задаваш правилните въпроси. Тази усмивка не те ли дискредитира в очите на зрителя? Много хубав въпрос. Много хубав въпрос. До някаква степен така пряк, нали? Пряко ме питаш. Защото? Пър първо да кажа друго. Според тебе между... Ето сега имаме една общност от водещи или, или не, от, не от водещи. От... Общност от хора. Усмихнатите или не усмихнатите са повече? От, общността. Не усмихнатите. Така. Прави ли нов... се огледаш тука по правили, като, като един, един новори, тук по улицата. като Един няма. Виждаш. Във. Така, значи до тук прави отговор? Аз съм в мълцинството. Тия, които да кажат, има някаква друг вид отношение към живота и затова щедро се усмихва. Но и ти си и, и ти раздаваш. Е, ви, да, попил съм. И попил си и ти раздаваш усмивки много. А, така, така че до тук сме на добрата страна, на тази, която е младсинство и трябва да е защитавана. Така. крие ли си сега тук в по-важният въпрос, който ми зададе, фасада ли е усмивката за е, угоднически въпроси? Много хубав въпрос. Какъв ми е, е, защо това да бъде фасадата, формата, преградата или оградата, зад която се крие угодничество? Защо това да бъде? Какъв интерес имам аз да угоднича с си партиици или, или политически е, личности от цялата палитра на на политическия и пейзаж. Според мен зрителя може да си каже ето този човек, за да може да остане по-дълго време на екран. Ама, аз и защо? да го, му гостуват всички. Братя и сестри, само напомням, че 52% от вас все още не са се абонирали за YouTube канала Чев. Ще ви замоля да го направите. По простата причина, че по този начин ще помогнете на това, което създавам да достига до все повече хора в тази необятна YouTube алгоритъмска джунгла. Тя е много често и несправедлива спрямо Качественото съдържание към каквото, разбира се, аз се стремя. Не претендирам, че правя, но поне се стремя. Subscribe към банка. Благодаря. Да, а не е ли целта да му гостуват всички? Значи в закона пише, че националната телевизия е, изразява обществените нагласи и обществените настроения в пълнота. Тоест, чрез гостите и събеседниците ти показваш, показваш. Какви обществени настроения се чуват в тази страна? Чуват ли се привърженици на. Да, нали може директно сега? Да, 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 чуват ли се привърженици на Възраждане? Чуват, чуват, се. чуват се! Чуват ли се на продължаваме промяната? Чуват се, сега да продължавам ли? Чуват ли се на ДПС? Чуват се. А на БСП? Чуват се. А на Герб чуват ли се? Чуват се. А на слави Трифонов, чуват ли се? Чуват се. Тоест, да продължавам ли с тези примери? Какъв е моят смисъл аз да зачеркна един от тях, за да дам предимство на другия? Как така ще зачеркна аз БСП? Ма как ще зачеркна демократична България? Ма не може да стане. Ма как ще зачеркна възраждане? Няма как. И въпреки това, част от критиките към националната телевизия са именно такива, че тя зачерква посредством някои свои предавания, някои политически И тук сме в отправната точка на този разговор. Ти какво искаш да чуеш по телевизията? Ако ти, ако ти искаш да гледаш партийна телевизия, супер! Пусни си партийния канал Еди кой си, той вече го няма. Алфа ще я да кажа, то го няма. И свободната е затвориха, или Майли. Българска свободна телевизия. Няма я и нея. Е. Няма я и нея. Е. Посни си партийната телевизия и си чуй партийното мнение. Ето това е, това е моето възмущение. Това е нещо, до което иска да кажа. Политици, ето, апел. Политици, не превръщайте обществената телевизия в партийна. Не дейте, нямате интерес от това. Защо нямате интерес? Защото днеска сте вие, ма утре не сте. Нямате интерес. А аз съм си там. Аз съм си вчера бил там, и днес съм там, и утре. Има ли политици, които ти се сърдят, че примерно не си ги поканил дълго време? Uh, да се сърдят, че ги. Има, има. Знаеш ли, има, които се сърдят. Има, които ми казват сега, защо не ме каните мен. Викам, чакайте се. Тази телевизия не, е по, не се кани по поръчка по на. По, нали? Това не е през център. Не може да ми каже някой, добър ден, иска да ме поканиш. Да, нямам нищо против да ги поканя. Вие сте свободна личност. Аз мога да ги поканя, ако има повод, новина публицистика, current affairs, ако нещо се случва покрай вас, мога да ви поканя. Ма така, защото някой ми казва, няма да ви поканя. Uh, и по тази логика, нали, имах хора, които се сърдиха. Защо ги поканиш, па ме питаш за това? Ми питай ме за друго. Знаеш колко интересно. То е елементарно. То въобще дали не, то не е предизвикателство пред uh, мозъка на всеки един, който може да разсъждава когато си във властта какъв си и когато излезеш в опозиция какъв си. Виждаш ли е... разликата? Оче е човек. Да кажи, ми, че Еми, ми е не много може. Интересно. Значи един министр беше във властта, аз не мога да го хваня. Викам, айде заповядайте, лате, лате, О, не, не мога, не мога. На втората седмица, в който не е министр, звъни, мога ли да дойда? Еми, какво? И аз казвам, не, не може. Сега ще си изчакате и ще дойдете, когато ви дойде времето. Значи това е, защо трябва да бъде така? Дали, дали говорим тук за професионализъм? Целият разговор е заради това. Кой какъв професионалист е? Еми, това е положението. Много интересно. Плюс това властта много обичат. Се. Кой не обича властта? Щом си във властта, трябва да те хвалят. Много обичат. Много им харесва да бъдат хвалени във властта. Отиваш там и започва сега тук правителството. Вие грижите се за това, за това. Отпускате пари, давате стандарти, давате за образование, за здраве, за всичко. Давате програми, за замеделците. Вие сте супер. Всичко правите. Излезат в опозиция. Къде са програмите за медение? Къде са за образование? Къде са за здравеопазване? Тоест, със същите аргументи стават други хора. Е, морално ли е? Честно ли е? С същите. Една риба се обърнала и, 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 и това, което до вчера говорила, защото била на яслата, вече днес е опозиция. Еми. Понеже ти гостуват постоянно хора от всякакви политически сили, можеш ли да ги сложиш всичките в един кюб под една шапка? Като поведение и усещане към живота. Не, не е хубаво това. А, за, за, бих могъл, бих могъл, но това е почти на крачка от репликата, че са маскари, нали, че всички са еднакви. Ако... Аз не казвам маскари, а, не... просто. Че а, имаш... че всички са еднакви, като. Да! да като да, като политическо разсъждение, логика поведение и като тяхна как да кажа политическа доктрина, която ги превръща в политически норма лидери. Норма на поведение. Норма са еднакви. Да, так, мога да го кажа това нещо. Еднакви са. Всеки със своя си интерес, всеки си гледа неговото, така че нали видя тази Наредена броеничка, ще кажа, от а, политическите партии, лидери или вкусове, които представляват съвременна България. <към> Ми, че ние ако излезем на улицата в момента, ти ще видиш същата, а, как се казва, обществена Абсолютно. експонация, ли се казва, на, поли... на парламентарния живот. Абсолютно. Абсолютно. Проявление, видиш. да. Точно така, ти я виждаш. Е, да, не са представени еди колко си 70%. Но и те си чакат. И ще им дойде, между другото, да ще им дойде на тях. Ти го каза преди малко. Популизма ли ще им цъфне? Да. Диктатора ли ще им цъфне? Скоро и ще дойде. Ние много обичаме да разграничаваме политиците. Те политиците. Ама те политиците са от народа. Те не са ни спуснати от Гренландия. М -м, те, те са да хора е. от нас. Те са сред нас. Ние а, сме ги. Много е опасно. Много там. е демотивиращо. Това, което се говори на нали, всички, ме, те са еднакви. Ма те ви са мръсници, всеки за себе си. Много е опасно това като разговор, защото тък му това демотивира. Нали? Това в момента е, унищожава. Те, самите те достатъчно деинституционализираха България в момента. Коя, кой работи нормално в тази държава, когато чака след 3 месеца да има избори? Ей, сега се отлагат, чакаме ги пак новите. Добре, хубаво, няма да са на 20 октомври, ще са но... на 5 ноември, се тая. Не, пълен блокаш, аз не мога. Пълен блокаш, то да така. Повярвам, държавата, механизмите, смисъла, институциите са в блокаш. Кой да работи? Що да работи? Какво да промениш? Защо да го промениш? Като, ами след 5 ноември, ако има избори, ми чувам аз тук вече, те си правят заявка, казват, дайте да ги направим тия сега по-бързо, за да се готвим за осмите те поред избори. Значи това вече открито се говори. За да, да се говори, то се мисли. Олиже... Значи ние вървим към осми избори, човек. А те минаха седем, нали така? Сега ще са седмите. А сега, няма ли сега са седмите? Сега ще са седмите. Но а те сега говорят... са осмите, иска да кажа. Да, трябваше. не, сега ще бъдат седмите, говорим за... Или са осмите? Според мен са осмите. Иминаче вървим към деветите. Не бе, към... ще има осми през пролета. Да. Радващо звучи, е... предполагам. Тези хора ти гостуват а, в предаването, и ти ги виждаш буквално а, на метър от теб. Виждаш очите им, виждаш лицеизраженията им. Колко от тях наистина си вярват в, в нещата, които коментират с теб? Не, аз не мисля, че те. А, сега, те сеч, всички си живеят в политическия балон, който изисква а, тази особена, специфична. То не е мултикултурна, а е мултиполитическа среда на, на оцеляване. Тоест, това, че си опозиция, управляваш, че се мразиш, това не означава, че когато се разминаваш в гримьорната или в коридора, не си казваш здрасти, как си и, и кога ще пием кафе. Това не означава, че, че се мразиш. Когато обаче си на трибуната, тогава си казваш Касопишков, защото така трябва, защото си на трибуната. Но това не означава, че му го казваш, кога сте насаме. А... Много е театрално. Ей, много е театрално. Много е театрално. А, а и така ли съ, Само по себе си. Чакай да те питам, ти така ли си? Ама аз не, аз не съм в. Аз не съм политика аз нямам интерес да бъда така. Да, но Аз задавам теб... така, както го чувствам един въпрос. Въпросът е, когато камерата не те снима, когато политика е зад камерата, ти помек ли си с него? аз и в ефир съм достатъчно мек, за да, за да, ги притискам, както стана ясно. Не, не мога да кажа, че съм по-мек. Сега, има друго. Ето сега, честен ще бъда с теб, понеже ме питаш и ме провокираш. Имам си трикове, но те са разни дребни трикове, пак театрално публицистични или как да ги нарека, житейски, човешки, театрално критически. Дребни трикове. Айде, не разбрах, давай, кажи го. Които ме карат да скъсявам тази дистанция. Това е единственото, което правя. Просто -често, се опитвам да скъся дистанцията. Това е. Просто да Когато... си надигнеш крака и да си покажеш цветния чорап. И, да, и да питам, а вие такива имате ли? е тия номерца и аз ги правя. Смисъл, те дори не са телевизионни похвати, а по-скоро а, това поведенчески... е комуникативност. комуникативност. Въпрос на комуникативност. то че... се изгражда с времето. Точно така. Науката за комуникация казва точно това, че ти трябва да, да бъдеш добър комуникатор. Значи това, което взимаш, Лари Кинг, той умря, написа една книга, как се прави интервю. И е. това ми е. И аз направо, като я видях на още преди години, като изледи към моята Boy. книга, как бой за книга, как се прави интервю, ще ми каже Лари Кинг. Хареса ли ти вдъхновилите? Не, човек, не, не. ми хареса. Сърво. Ами, ви сега, ще звучи много смешно. Много наперено ще звучи. Половината неща, които ги казва, подсъзнателно аз съм ги правил подсъзнателно, без да съм чел, без да съм. Сега ще ти кажа нещо друго. Аз не съм завършил журналистика. Не знам, знам не знам дали го знам. Знам го, но зрителите не го знаят. Еми, не съм завършил. И, и... и аз влогърство не съм завършил. А, ама по-добър ли си като блогър? По-добър си! Защо? Защото не е нужно да завършиш това, че да бъдеш добър професионалист. С годините го осъзнах, че е точно така. А, винаги съм бил критик на класическото академично журналистическо образование. Съжалявам, извинявам се на факултета по журналистика, но винаги съм бил критик. Значи да влезеш в първи курс и да учиш коя година е издаден първия български вестник. Какво е имало началната страница на вестник Български Орел? Мамо да е имало и. Е, Жора, това е история, бе. Сега хубаво е да се учи и това. Това ли е най-важното за комуникативността? Айде да отидем веднага пак на комуникативността. Ти трябва е да бъдеш да ги... комуникатор, трябва да. да можеш да общуваш, трябва да бъдеш меди атор, каквато е думата, от която излиза медия. Ти си медиатор, ти си само посредника. И нарушения закон в това, че медиите днес не са медиатор, точно това ги превръщат в минуса, за който говорихме. И всъщност не знам дали в момента студентите по журналистика получават най-важното знание. Защо го правят това нещо? Получават го, защото трябва да знаят коя година е издаден първия български вестник. Значи ето, получават най-важното знание. Аз не съм гугал. Google си знае коя година е издаден. Защо трябва аз да го знам това нещо? Не знам, аз имам по-различни разбирания. Трябва да те учат на, на отношение, на, на комуникация, на поведение, на морал, на други неща, а не на технически неща. Твоята школа, предполагам, е било а, дългото ти работене в радиото. В обществени медии. Значи, там, това, това е моят дефект. Ето сега виж как си признавам нещо много важно според мен. Моя дефект е, че главно съм работил в обществени, национални, ако искаш ги наречи, държавни предприятия. В БНР да. и в БНТ. Имах един период, един единствен, в частна телевизия, но то, то е голямо предимство, защото това е точно класическото отиване на стария телевизионер на едно място, комерциално, което пропада с гръби трясък и той се връща обратно. Нали? Това е класическото пропадане. И това го имам. И такъв опит имах, който продължи. Ама точно три години. От 2007 до 2010 бях в една голяма частна телевизия това го помня от детството си, ама и забравих името. Еми, се тая. Да. В момента, да. Се тая. В Което момента, му е се интересуваше погледна. Да, не, не, не. Тя про се казваше, но да. в момента се казва BTV Action. Тоест, когато BTV групировката погълна нашата мила нещастна телевизия и я трансформира ProBG, стана BTV Action. Тоест тя съществува и до ден днешен, под друга форма. Като каза BTV, чакай да отворя още една скоба на много по-интересна тема. Кой е твоя въображаем противник? BTV или нова? Не знам как да, как да ти отговоря с числа, с концепция... Или метафорично? За това всякак, затова се замислям, как да ти отговоря. Всякак. Доколкото ти позволява а, гледам... позицията на телевизионен водеж в БНТ, да ми на, направиш дисекция, автентична и искрена, на двете частни телевизии. А... а и от друга страна. И на БНТ, разбира се. Ако може, през твоята гледна точка да видим трите телевизии. С своите особености. Да, може би би било интересно това, което казваш. Сега да почна тогава едно от условията за, за хубав... За... За качество на телевизия и за това дали тя е гледана. Едно от условията е рейтинга. Тя трябва да има добър рейтинг. За това се бори всяка телевизия. От там идват парите. От хубавия рейтинг носи хубави пари. Но при Бенете не е на всяка цена. Не, то първо не е разрешено по закон. В... И, и много искам да го обясним това, защото аудиторията... Интересно мисля... ли те? Веднага, веднага го обяснявам. Те не го знаят. Те не знаят, че БНТ има други функции. Веднага го казвам. А, да, разбира се, че по закон има съвсем други функции. Тя е обществена, национална, независимо, казва се доставчик на електронни услуги, а, която е независима, която е а, културен институт, информационно значим а, посредник и обществен а, оператор, а, какво още е обект на националната сигурност и много други неща. И рейтинг не се гони на всяка цена. И поради това, че тя трябва да изпълни всичките тези неща, не гони рейтинг на всяка цена. Освен това, някога, през още в края на 90-те години, законодател е решил на 24 часа в програмата на телевизията да даде 12 минути реклама. Е решил на 24 часа. А е решил на частната телевизия да даде 12 минути на всеки час. Аз стига. Бе. Сега, според теб, 12 минути на час. Също 12 минути на 24 часа, едно и също ли е? Видимо, не Еми, видимо, не Но пък бе не, те получават бюджета. Това е аргумента. Но да. вие получавате. Винаги частните има едно сдружение на частните телевизии, оператори, телевизионни, които казват, да, ама ние искаме да получаваме пари на готово. Добре, изпълнете част от тези, направете предаване, бръзди, направете за селското стопанство. Направете предаване за съскостопанските работници. Как се хранят биволи и прасета. Направете. Кой ще го гледа това? Кой ще ви гледа биволите по, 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 в предаването. Направете си пе. Направете си предаване за народни песни и танци от а, Самоковската музика. Иденашинската музика. А, виж как знаеш много добре, yeah. как се казва предаването. Направете си иденашенската музика. И куп други предавания. Направете си а, предаване за. А, жестомимичен, за макар че напоследък виждам, че му казват жестов превод, не знам защо. По мое време се казваше... Всичко се опростява. Всичко се оп... Да. 250-та само с звуци си, си говорим. <сък> <сък> И емотиконки. Не? Да, вече, думи, вече света се промени, но. Аз си го знам, жестомимичен превод. Направете си предаване такова за глухите. Предаване за хората с увреден слух. Направете такова предаване. Ще го видиш ли по нова телевизия предаване за глухи? Ще видиш ли? Yeah. Да? Мисля, че няма да. <laughs> <довиш>. Няма <laughs> да, <laughs> да доживееш да видиш такова предаване. Uh, както и да е, това са елементарни примери, но те са безкрайни, те са много, само заради това, че тази телевизия е длъжна да изпълни някакви вкусове. Има предаване за джаз, за народна музика, за класика. Искам да видя един симфоничен концерт от край до край по BTV. И искам да го видя. Симфоничен концерт. Много важна скоба още да отворя. Преди да продължиш с диссекцията на телевизиите. И, и до, съп... стинахме до рейтинга. Още съпоставя... съм... да, да, не съм почен с рейтинга. Но много е важно това да го отбележим. Защото хем казваш за вкуса, хем казваш, че националната телевизия трябва да отразява всичко, което се случва в а, българското пространство. Защо тогава Еднас един специфичен жанр през тези години не си проправи път в националната телевизия. Музикалният жанр и културата, която идва с него. Поп-фолк. И плюс и минус, т.е. и живо и мет е този въпрос, който задаваш. Има логика много огромна, абсолютно резонен въпрос. Защо чалгата не се не намери място или очевидно не се толерира, очевидно я няма, т.е. въобще не говорим за толериране на този жанр, а за липсата му в ефир, след като трябва да има всичко. Скоро имаш едно изследване за музикалните вкусове на българите излезе. О, какъв, каква музика слушате? Имаше едно проучване. Познай кое е на първо място. Е, същото, мога, същото е. Еми, същото е. Защо като е на първо място в България, няма предаване за Чалга? Резонен въпрос. Ами няма, защото. Много е... ми е интересно. Какво ще кажа ли? Да. Защото има наднационално, конвенционално, не, не на схващането за чалката разбиране, че телевизията възпитава и че образова. И че функцията, която тя трябва да възпитава и образова, е по-голяма от а, жанровата а, диверсификация да. на чалката. И моментните музикални увлечения. Да. Сега, току-що си го измислих това нещо. Ако мислиш, че, че това е официална позиция на БНТ, не е. Убедително звуча. Току-що си го измислих. Но е много по-важно националната медия да образова, отколкото да. Развръщава с е, някакви жанрови различия. Сега, е, ако бъдем честни обаче, много рядко, понякога, леко, леко се прокрадва някаква лека челгика по телевизията. Прокрадва се лека и разбира се, тук телевизията става обект на. Как, как, може? как може? вие престъпници, мръсници, взимате данъци от тази държава. Защо го правите това нещо, нали? Става веднага след което обаче веднага се появява, защото зрителите са, аз ти казах, като на футболен, там са да, палачи, да, да. там е... Само чакат Само да чак... сбъркаш. Един да почне, не, не, почне другия, и почва да други. И почва да говори, а ти бе, а ти какво искаш бе, а те, тази е хиляда пъти повна от тебе, тази певица или педи коясти, или въобще не ги не знам кои са, но а та какво направила? а ти кой си, че ще кажеш, а та... И, нали, започва една... угодия няма. Това е. Цялата работа е, че няма угодия. Няма. няма да се върна, ако искаш за рейтинга, защото да. в рейтинга формира, там имаме едно много така мое лично схващане за този рейтинг, защото разбира се, че не бива една телевизия да бъде подчинена изкуствено на числа. Питаш ме и всъщност тръгнахме от въпроса коя, да сравня трите телевизии и къде е виждам фронталната конкуренция. Къде е виждам? Да, да, да. В моя часови, да ти отговоря веднага, да не отклонявам да. въпроса. В моя часови диапазон бия BTV с рейтинга си. Нова телевизия не мога да я бия. Тоест, по пазарен дял и по така наречения шер, тоест частта от аудиторията, която в този момент е пуснала и е на частотата на нашата телевизия, е по-голяма от тази на BTV. И ние сме по-добре, като по-добре стоим. БНТ стои по-добре в този часови пояс, говоря. А, в, ли, в този часови пояс. Да, има ли някакво числово измерение? Е, Това има. нищо не ми говори. Има числово измерение. Бройка хора, които евентуално го гледат. Има. Значи, 100 а, пиковете били. на... Би, повече, повече имам от 100 000. Повече от 200 000 имам. Пиковете на пазарния дял на БНТ в събота и неделя сутрин са пиковете, са 25. А през лятото 29,9 беше, т.е. да кажем 30%. Това означава, че на 30% е една трета. Една трета от всички пуснати телевизори в този час гледат БНТ. А колко са те, вече не, не мога да кажа. Това е отчита рейтинга. А пазарния дял отчита процента на гледащите телевизия. Това са различни неща. Yeah. Защото сутрин не гледат толкова телевизия, колкото в 19 часа вечер. Тогава yeah. гледат повече. Yeah. Тогава нормално е да ти падне шера, но аудиторията е много по-голяма. Всеки гледа вечер телевизия. Разбрах. Да, не гледа, а пък в 3 часа през нощта, ако имаш, може да имаш, тогава пък ще те гледат супер малко хора. И тогава шера може да ти е висок. Тоест ти там, където можеш да повлияеш е пазарния дял. Точно така. Там трябва да дърпаш. Тоест ти, за да бъдеш конкурентен, гледаш пазарния дял. Тоест питаш. Колко от тия, които са си пуснали сутринта в 9.30, са се събудили са си измили очите и гледат телевизия, колко от тях тебе иска да те гледат? И тогава отговаря този въпрос, с Шера. Сега, най-гледаното. Сега, какъв е тарикатския търговски смисъл на телевизиите? Те казват така. Най-гледаното ни предаване е, еди, кое Да не говорим с имена, за да не. Да. Няма. Все е тая, ако не. не, реалити. Е, това е реалити, дето ти участва. Това е най-гледаното предаване. Те така казват. Защо е най-гледано ми? Защото има шер 42% и 5, примерно. 42,5%. Тоест, цяла България умре да гледа Туй. Туй. Това иска да разбере. Това го казва рейтинга. Кой се намесва тук? Пазарния дел. Рекламодателя. А, рекламодателя. Който казва, супер! Кой най се гледа? Гледа се на Чефу Туй. А... <ръква> Туй. Що ме така, аз почвам да продавам. Коколино, моколино, разни хиляда глупости, б, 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 дуфалак, кой има проблеми с газовете, кой ще има проблеми с не знам какво простати работи, знаеш какви са рекламите. Заливате една вълна от всякакви видове реклами. И тя превръща, значи големия рейтинг, с големия рекламодател превръща телевизията в лидер. Това са трите точки на, на, на комерциалното. Рейтинга, да рекламите, самата телевизия, която издига като лидер. най-богата. Най ако имаш най-много, събереш най-много реклами и дофалации, ти ставаш номер едно. Нали така? Това е целта, да събереш най-много. Като ги събереш в едно, ти ги имаш. И сега си искам да задам един революционен въпрос. Ако този, който управлява рейтинга, е същия този, който има телевизия има рекламна агенция, и една и съща личност, ако то е така, как се нарича това? Монопол. Тежък. Това се казва тежък конфликт на интереси и тежен монопол. А така ли у нас? Е, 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 Недоказуемо е. А усещаш ли да има... Недоказуемо е. А усещ... усещания? Ти като кажеш усещам, Мойте че усещ... не е наказуемо. На, на се... усе... Аз си... нищо не мога да докажа и нищо не твърдя. Моите усещания са, че а, едно предаване, ако е бъкано с реклами, не означава, че е най-добро. Моята е, логика е много по-елементарна от това да обвинявам някой, в моноп... да казвам кой е монополист и кой не е. Не ми е такава работата. Е, не разследвам нищо. Обаче, ако едно предаване е бъкано с реклами или ако една рекламна агенция ти дава висок рейтинг, значи ли, че е най-гледано? Значи ли? Е, според мен отговор е отговорен не. Е, веднага, веднага ти дам пример. Ако едно представление е най-гледаното, супер, ще избием за него. Значи ли, че е най-добро? Едно нещо, ако е много гледано, значи ли, че е добро? Между рейтинга и между качеството има голяма разлика. Това е и в YouTube абсолютно същото. М някакси, да, гледанията не са измерения за съществеността на това, което се създава. И да се върнем на това, че не ми е цел големия рейтинг. Да, има много хубав пазарен дял на нашето предаване. Да, то се държи много добре и в младежката аудитория, доколкото тази телевизия, стара, 65 годишна медия, доколкото тя има интерес към младата аудитория. Много е трудно това с младите хора. Това е голям проблем. Голям проблем е за БНТ. Тя на постоянно. за всички телевизии. Е и за всички. да. Сто пъти се казва, че телевизията не е подкаст. Сто пъти се казва, дайте да поканим тогава, защото ще вземем за водещи влогари, да ги направим телевизионни водещи, за да докарат младежката аудитория. Не става така. То опитахте. и... Това, да Тази, която си е. Едната не влиза в другата. Няма. Този, който те гледа тебе, той няма да, да пусне в неделя в 8 часа сутринта моето предаване. Няма да го пусне. Не му е интересно. И правилно да не го пусне. Аз, съм, аз, съм, аз го съветвам да не го пуска. Няма за какво да го пуска. Не бива телевизията да се прави, както. Половината радиостанции в момента вече са и телевизия, както знаеш. Така Тоест, ли? те излъчват, да, а, да. Излучват, YouTube канали. YouTube -канали има. канал и, радиопредаването го излъчват през камера, онлайн на живо. Тоест, ти можеш да го и гледаш и като предаване. И извинявайте, скъпи колеги, това нещо, 2002 година го правихме с Хачо Бояджиев, когато правихме радиотелевизионно предаване. По, Хоризонт и по БНТ едновременно. И това за тогава мен ми страхотно удоволствие, защото 2002-а извади 22 години от моят живот, извади 22 години и съм бил на толкова, на 22, 20 малко по горе, на 25, 25, 25, 25 добре. Uh, и, и, на 25 ми е било страшно интересно. Бил съм на твоята възраст и ми е било много интересно какво става. Тоест, тогава какво правихме? В студио на радиото Предаване си с камери, обаче разкадровано не е с една камерка онлайн да се снима, а разкадровано с фарт имаше който се въртеше около мене, в който давахме, както знаеше, радито на всеки кръгъл час излъчва новини. Ставаше един час през нощта имаше новини, два часа през нощта имаше новини. Всичко това се излъчваше. Който иска да го слуша, го слуша. Който обаче иска да го види как става, си пускаше и го виждаше. И това беше страш, страшно забавление. Бе, ме ме страхотно. страхотно. Радиопредаване. Представяш ли си, пускаме, пускаме песен сега, за да бъде равноправно между зрителя и, и радиослушателя. Пускаш песен като видеоклип. Фоно... Звука му, фонограмата му се чува по радиото като песен. Ти като слушаш радио просто чуваш една песен. А като зрител гледаш видеото. А... Доста интересен формат беше. Но това е правено, пак искам да кажа, преди, преди повече от 20 години. Разбирам те. Да върнем малко за тези а, шерове и дялове, понеже ми стана любопитно. Каза, че има шер. Шерли беше 25. Да. Нали така? Да, това прави една четвърта от. от... И лятото казваш, че качваш се... на 29. Да, защото, защото по-малко хора гледат телевизия. Е, да, по... Твоя колкото... шер се качва. Да. Така, защото... Че гледат повече теб. Да, защото броя на включените телевизори се става по-малък. Колкото по-малко хора гледат телевизия, а те предпочита теб, толкова ти е по-голям шера. Разбираш ли? Ако 5 милиона, телев... 5 милиона българи си включат телевизорите, така да. че то няма 5 милиона телевизора. Да. Ако включиш 5 милиона телевизора, шера ще ти бъде много малък, защото в тия 5 милиона един ще гледа, една телевизия, втора, трета, чалга и какво Но ли още не. е прямо другите телевизии, нали С, така? Само тези, които гледат в реално гледащите в този част телевизия. Еми, дадем смисъл тя при 29 бройката им пада хората, които гледат телевизия, но твоята лична бройка не се ли качва, т.е. ти да си по-гледан от другите телевизии? Еме, това показва само, да, ако тебе те предпочитат. Значи, тебе те на предпочитат повече лятото. Такъв е извода. Това исках да кажа. И защо? Не, не, не по сезон. Не ме предпочитат повече лятото. По-малко хора гледат лятото телевизия. Оф, обърках се, човек. Добре, Аз го знам това, но въпреки това... Дали гледаш и... телевизия в... 8 сутринта, в 8 вечерта или в 3 през нощта са три раз... корено различни неща. Броя на аудиторията е различна. Да. И спрямо това е шера. Значи, числото 29 показва, че малко хора гледат телевизия. Така ли? Доста гледат. Значи, има шер, нормалния шер за телевизията е 10% за нашата телевизия. Значи, лятото те гледат повече от зимата. Теп конкретно. Като шер. Като шер, да. Ах! Стигнахме до там. смисъл, гледате повече лятото от другите телевизии теб, отколкото в друг сезон. Най-много телевизия се гледа в два месеца от годината и това е декември и януари. Това го знам, обаче, защото е студено. Отново, за да го разбера. О, <сък> oh. за да го да, разбера на значи математика. Значи, два... Ти имаш 29 шер. Лятото. Това... 29% от пуснатите телевизори гледат, предпочитат да гледат БНТ. Да, и те са по-малко Хората, които гледат телевизия. Ама лятото. бъркаш го с рейтинго. Там идва грешката. Не, защото не, не. Ти искаш да разбереш числовото изражение. Ти искаш да кажеш колко реално живи хора гледат. Не. Аз разбирам, че те са по-малко. Лятото искам да кажа, че теб те гледат по-малко. <laughs> Ужас. Теб те гледат по-малко зрители, защото е лято. От цялата бройка, но ти си по-гледан от другите телевизии, защото имаш 29. Точно така е. Ах, Точно, това и, това, и това е правилната сметка. Ти като общ брой, то може да е по-малко, защото всички. са да. И ще те гледат по-малко, примерно, нали? Да, пример ти дам, за да си го представиш. Обаче като ти е шера 29, означава, че те гледат повече, отколкото ако шера ти е 25. Абсолютно го разбрах това. И сега, въпросът ми е, защо ти си по-гледан лятото, от да кажем зимата? Защо имаш 29 там, а 25 зимата? Грубо. Защото общата е, брой на аудиторията през лятото е по-малък. Не, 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 не. А защото като брой зрители, т.е. рейтинга, разбира се, че през декември е по-голям. И както много правилно казваш, има едно правило в телевизиите, че лошото време е най-доброто време. Значи, когато вали, тръщи, гърми, вали сняг, има снежна буря и велица, това е супер за телевизията. Аз това го. Ох, чакай. Аз това го разбрах напълно. Но разбирам, че при 29 шер ти си по-гледан от другите телевизии. Които имат по-малко от 29 шер. Да. Да. Ако една телевизия има 50 шер, очевидно ще е по-гледана да, от тази с 29. Но въпрос... Кое, кое, почваш да не разбираш, сега Бавно, тези, не? сега бавно. Въпросът е, че ти си по-гледан а лятото от а, зимата. С... Шерът ти е по-голям лятото, нали така? Точно така. Но В... шер е по-голям, а не рейтинга. Това, не рейтинга, това е а, различно. Добре, защо ти е по-голям лятото? Отказвам се. Отказвам се, не знам защо. Защото казах ти. Защото... Защо си погледал от другите телевизии лятото? Така искам да задам въпроси. Защото количеството през лятото на аудиторията спада, а тази, която иска да те избере, тя, не, тя е едно определено число. И то ще нарасне, когато се смали. Тия 30% ти си ги имаш. Те те харесват. 30% те харесват, 70-не те харесват. Обаче, когато спадат от 100 човека да имаш, 30 ще те гледат. От е, 200 човека да имаш, колко 30% от 200? 15 ще те гледат? От 1 милион двама ще те гледат на тия проценти. От 5 милиона, един ще гледа. Тоест, ти лятото нямаш повече рейтинг, имаш просто по-голям шер. Да. По-голям дял, дял. По-голям Шер означава дял. дял. Да, Имаш да. по-голям дял от аудиторията. Разбира се, че ако има Дя, аудиторията е по-малко. Аз я разбрах. Да. Ако ти, ако всички си пуснат телевизорите. Ти дали, ти дали ми разбра въпрос. Аз разбрах, че аудиторията лятото е Ама, по малко Ама той не въпросът ти защо те гледат повече За лятото не, не... от зимата няма Така не така не, не е зададен. Не е коректно, да. Не е зададен въпроса правилно. Правилният въпрос е защо дялът ти лятото е по-голям от същия твой дял зимата защо от 25 качваш на 29. Тоест ти лятото ставаш по-гледан от останалите телевизии с 4 пункта. Не коментирам общите зрители и тяхната бройка. Да, защото а, че... те реално ще бъдат по-малко, отколкото. Да, аз нямали. това го разбрах. И не коментирам рейтинга, коментирам дяла. Защо според теб твоя дял? Защото е математика това. Защото ти го приемай го като обем от, от зрителите. Математика. От... Пуснатите телевизори. Аз го разбирам, но защо? Няма обяснение защо, защото намаляват, аудиторията намалява. Няма, аз не, то самото предаване не се променя, не правиш нищо повече лятото. Е, а това ако искаш исках да, да попитам. Да, ако искаш да кажеш, защо, по-добро ли ти е предаването през лятото от през зимата? Не, това няма, това да попитам, да. няма такава логика и въобще няма. Обратното, аз три пъти ти казах, че най-хубавото време за правене на телевизия е зимата. Кой гледа сега телевизия лятото? Да, Никой? да ясно Те Ей, подкаст ни не гледат. <същ> е, брат, ти затова лятото? <същ> е лятото. Е, ти затова ме покани август месец. Да те изчистя тук после. Август месец да. гледал, не гледал минало му, там, май. Да, не го мислим. Добре, да е хубаво. Ти в крайна сметка три часа стоиш със своите гости. В го крайна сметка да ти кажа, да си приключим темата да. с рейтинга. В крайна сметка. Ти е през работа. С крайна сметка, аз ще го кажа по-възпитано, да. Дълбоко не ме вълнува как шера ми в колко ми е процента и колко ми спада през зимата и колко ми се качва през е, е, това лека. е държавен служител. Просто човек си получава заплатка, въобще не се интересува. Не, това е коректен спрямо своята работа професионалист. Интересува се от своята работа. Не ме интересува сега как ми се премества. И да, прав, а, и, да, прав си. Гледаш, заплатата, сравняват. прав си. Заплатата не ми зависи от рейтинга. Прав си. Ако бях в друга телевизия, може би щеше. Но, но да. Ето. А натискат ли те? Ти казват, тук трябва е, Еди какъв си шер да се покрие. Тук, Жоро, това не е добре. Аба имаше преди години... Фор... Не, не ме натискат. Имаше преди години формални правила. Когато се стартира едно ново предаване по телевизията, има така наречения рейтингов прак. Тоест, задава му се. Е, желателно е да напада под... Еди какво си, примерно? Под 10 шер, примерно. Или под е, 2,5 рейтинг, примерно желателно е да не пада. Обаче някой път пада. Е, твоето предаване, ако е между 25 и 29 при 10 средно за телевизията, е два пъти и половина пъти по-гледано. От среднодневния на телевизията, точно така. Така се изчислява. Среднодневния рейтинг на телевизията, нашето предаване, прави два пъти по-добър от среднодневния. Тоест, има предавания, то не всяка телевизия така, има предавания, които потапят една телевизия и има предавания, които бутат една телевизия. Да, да, глед и се гледа среднодневния на една телевизия. Да, то просто конкуренцията при теб е по-малка, защото е, е, са много всеобхватни темите и стигаме и до много нишови предавания, като това бръзди, което е, Е, не само това, времетрането също е много важно. Ти каза 3 часа, но едно, едно предаване да е 30 минути, което много по-лесно, много по-добър рейтинг може да има. Тоест, да, ти хващаш... да го изгледат на дъх. Точно така, хващаш, едни, ако те интересува едно предаване, 30 минути или един час ще го гледаш. Ама 3 часа няма да го гледаш. А ти въртиш новини там, прогноза за времето. Има и времето, точно така. То е напълнено с. Допълнителен пълнеж. Е. Добре. Хубаво. Три часа. Хубаво. Въпросът е. А ако ти не си в кондиция за тези 3 часа, стигаш до температури по някоя най Разбира се, абе лечи си, болеш... да ти кажа. Лечи си. Ама как се избутва? Ами, що... не, то, че се избутва, се избутва, но си лечи, което не е добре за, аудитор... за зрителя, за аудиторията не е добре. А... съвсем нормално и естествено, както казваш, те е от 3 часа, ме не забравя, че и на другия ден е още 3. Тоест, аз седмично правя 6 часа. А пък това като телевизионно производство. Ама хич не е малко и аз пък да те убеждавам тебе какво значи 6 часа съдържание, Нали, Най-малко тебе трябва да убеждавам. Много добре знаеш какво значи 6 часа съдържание. А, и, и да, разбира се, че всяко едно неразположение от какъвто и да е характер, настроение, болка, температура или каквото и да е, си личи. То си е като актьорската професия. Е, не същата работа да е, нали? Знаеш, знаеш много добре, както казват актьорите. Адреналина те удря и може да те боли, ама играеш, нали? Защото адреналина М -м, те спасява. Избутваш го. Избутваш го, да. Че някакви... Че няколко пъти да Не, не, нямам. Стимуланти, Имам... примерно кафе да удариш. Не, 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 нямам да такива. Не, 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 нямам такива. Стимуланти. Наистина, адреналин е голяма работа. Не знам. Нямам обяснение. Ефира, психиката е голяма. За сега аз като малък младеж са ми казвали, че стари психолози, по теория на електронните медии, изследвайки напрежението, казват, че. Какво беше сега? Включването на червената лампа в ефир, т.е. момента, в който светне червено и пише on -air, по нерв, нерв, нервно-психологическо натоварване, се равнява на момента, в който пилота отлепя самолета от пистата. Стига бе. Така казват. Едно и също е да отлепиш самолета и да ти светне червената лампа. Аз не съм отлепил самолет, не мога да го сравня. Не мога да кажа, че е така. Сега, това са стари лавчета. лавчета. Стари лавчета, че напрежението, не, когато си, пред, особено пред многомилионна аудитория, особено ако знаеш, че потенциално биха могли да те гледат или слушат милиони българи, защото той е факт, е такъв, нали? Mm -hmm. Особено пък в уния е времена, когато тогава не е било фантазия, е било реалност. Тоест, на една телевизия, на едно радио, знаеш, че те слушат цяла България. Стигал ли си до такъв момент, в който са те гледали един милион души? Е, не мога да кажа. В някакви събития мисля, че да, но те са били извънредни. Не по предаването, по някакви събития. Водене на нова да, година или да, е нещо такова? Да, да, да. Водене на нова година. Водене на нова година ето веднага оцели един от отговорите. И не само. Имаше някакви катаклизми. Много често и времето в радиото се е случвало много по-често, защото там е по-динамична работата. Стават земетресение. Примерно по време на предаване. Става земетресение. И трябва да кажеш, то е, е по изискване, трябва да кажеш, уважаеми слушатели, в 13 часа и 23 минути на територията на България беше регистрирано земетресение. Очаквайте информация. Ако става някой път, това съм го съобщавал по време на разговор. Тоест върви предаване и става земетресение. В момента има земетресение. Но това е по изискване на, на, ли, на, на медията. Тоест, тя трябва да бъде достатъчно бърза, оперативна и професионална, разбира се, и автентична, че да пуска проверене информация. Те са коренно различни два формата. И това, че а, в радиото не те снимат, или поне в класическия смисъл на думата, не те. Точно така. Снимат... Това те освобождава от много неща. Да, но, но и те натоварва с повече а, замисъл в това, в което Точно говориш. Точно така. Аз смятам, че просто са две различни дисциплини, ако по... можем да ги разделим. По-честната, значи, виж, виж по какъв начин ще ти отговоря, по-честната медия е радиото, тя е по-честна. Точно заради това, защото е оперирана или лишена от а, тази показност на, на суетата, която има всяка една камера. Дават ли те по нещо, показват ли те някъде, това винаги те натоварва? Абе, с е толкова да е суетичка, ма те натоварва. Ма как изглежда, ма сега добре ли съм, ма сега да се изправя ли или, да, или как да се изправя. В момента аз седя много неправилно по, по, по старите кадри, както заказвали. Седи да. се на стола по определен начин. Да, на ръба. му. Точно така. Това го знам от надпис. Точно така. Седиш на стола mm -hmm. на края. Значи аз ако трябва сега да изпълня всички критерии, когато говориш по телевизията, никога не си свиваш пръстите в ръце така. Не О, това, че трябва да го запомня. Не се. Зрителят трябва да ти вижда пръстите. А ти как си ги Не дръжиш? трябва да носиш пръстени по пръстите. Не трябва да гледат пръстени. Аз си ги държа отворени ръцете. Така. Ти да. нямаш масичка там. Няма масичка да. Тоест има хиляди. А, те са, както виждаш, дребни детайли а, за задника, по, по начина по който сяваш, пръстите на ръцете, гър, гърба, който отваряш. Не а трябва да ръцете? Не, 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 никога не. Това е скръсваш, политическо много. Не само политическо, сексуално бих казал. Така ли? Така, Това мерки от така си стои. Теми не трябва така да показваш, защото Добре. показваш други неща. Добре. А, Но и така не трябва, така ли? Да. Просто ръцете да винаги трябва да бъдат отпуснати да. и отворени с нормалните ти... да ти да се видят пръстите в момента. Добре, Добре супер. А, и така, така, така. Радиото въобще не го интересува за пръстите ти, за прическата ти, за брадата ти, за косата ти, въобще това нещо не играе. Следователно радиото е много по-чесно спрямо посланието и спрямо съдържанието. Там трябва да бъдеш рефлективен, трябва да оставиш съдържание, трябва да бъдеш пъргъв, бърз, радиото е много бърза медия. Ако нещо се случи, то веднага може да го съобщи. И там няма и тъкмо тази бързина те учи първо на рефлективност, трябва да си много рефлективен във всеки един разговор, комуникативен. Абе, радиото те учи на повече неща, отколкото телевизията. Аз не знам как са ги подбрали тези хора, да кажем, пусна си на българско национално радио обедна емисия. Така. Брилянтен български, разбира се. Толкова добре изговорено е всяко нещо. Аз дето всеки ден гледам малко с тапа да се раздвижа, да направя някоя скороговорка, пак не мога да го докарам толкова чисто. Uh, и то не разни... е въпросът даже и в чисто. Дали е чист или е... Са, това е даденост. Радиото остана, според мен, националното радио, последното обежище на фоничността. Това, за което ти говориш. Хубав, чист и мъжки и женски глас. Има вержи, много я харесвам. Ето сега да е поздравил от радиото. Перфектен женски глас има. Uh, Ники Петров има перфектен глас е, от радиото и много други колеги, просто само двама споменавам в момента. Тоест, това са, и то са млади хора, които имат толкова дълбоки, хубави актьор, те, не са, те са, обработени гласа, те са направо това, което ти казваш. Пуснеш си да чуеш някакви новини и чуваш една перфектна реч. А, и сега тук пак, за да изпаднем, ако искаш в тази носталгия на миналото малко, дето нямаше да охкаме по това, какво беше едно време, пък сега какво е, кой какви дефекти има днес, а тогава е нямал. Когато бях стажант и когато се явявах за водещ De, началото на 90-те години по радиото имаше, разбира се, какво, комисии. Разб... Те нямаха така, искам, мамо, мамо, искам аз да говоря по радиото. Така не ста... <laughs> Та работа не ставаше така. И се явявам на комисия четеш текст непознат. Не трябва, да, не трябва, да, познаваш текста, който четеш. За първи път трябва да прочетеш текст, за да видят, четеш ли го, сричаш ли, задъхваш ли се, правиш ли лапсуси и така нататък. В какво темпо го четеш, бърз ли си, бавен ли си, правиш ли пунктуацията, имаш ли точка в изречението. Забелязваше, че български язик вече няма точки. Не, лечи, е, всички ама така, чакай, чакай. Препиши си... така. Ти видя ли, че ти го всички че спортисти? Няма точки. Ама точно заради това ти давам пример. А, за ли, всички говорят така. Значи няма. няма никакви точки. Ка слушаш спорти... спортния коментар, ти нищо не, не разбира. Всички <същ> говорят за такова нещо. Привиливи. Това е така интонация, нали? Едно изречение трябва да свърши. След това ще започне ново, което също трябва да свърши. Но тази интонация, тази тоналност или музикална, тя не е музикална, тя е звукова, тонална партитура и я няма. Отделно като вкараш това, за което говорихме, хубави език, ма то от Бога даден, вие актьорите го имате. Ми, не, бе брат, а, аз е, имате като го, се де. чувам... Е. Да, може би съм малко по-добре от средностатистически, да. но чувам някои неща, които не ги правя като говорителя на националното радио на новините и повярвай ми, дразня се. Еми, айде да иска и от него да... да... Ми, не, той е наистина... А... Да. Физиологическа особеност. Точно така. Мен са ми казвали, че имам ленива челюст в нататък. Точно така. Това е обертоновете, които никой не може да промени. Те са ти такива, ти не можеш да си направиш нищо в устата, но това са обертоновете, които играят в устната кухина, в носа и така нататък. Тоест, хубавия, красив глас, аз много обичам тази тема, защото по същия начин като тебе ми прави впечатление, ако пусна радио, ако пусна телевизия, веднага се ако гледам театър, чуя актьор веднага. Е, виж как. чуй как. Колко е красиво, как удобно, как звунтигласът и как хубаво говори. Та явявам се аз на конкурс за категория, за да, за да говориш по радиото, трябва да имаш категория. Трета категория не можеш да говориш по радиото. Втора Б можеш да говориш по радиото само на запис, ако си записан, тоест да се запишеш предварително и да те излъчат. Това е втора Б. Втора А можеш да говориш по радиото на живо по радиото ти разрешават, но само в кратка форма. Ако трябва да прочетеш нещо много кратко, можеш, но не да водиш предаване. Ако искаш да водиш предаване, трябва да имаш първа категория. Там има втора Б, първа Б и първа А. То като шофьорски курсове малко. Представаш ли си човек за какъв ред и за, как, за, как, за, как, за какви условия става от и дума, за какъв и... норматив. дайте и те слушат как изговаряш всяка дума. Преподавател от НАТВИС, слуша, ръководител на вашата катедра по публична реч. Главният акустик на радиото, главен акустик, който чува фонетиката. Ти казва, стига, съто му не е в... Съто а, стига, има еди какво си. Главен фонетик. Акустик. А, на, главен акустик на радиото. А, стига бе, човек. Казва, а, примерно казва, в З имаш не ти е добре звучността на зато. Примерно, втора категория, и, втора път. категория. Е, Мъто м не ти е правилно. Ръто, айде, ръто се разпознава веднага, нали. Като ръкаш, веднага е ясно, че не става. Но всеки звук той може. И, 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 всеки съгласен и гласен звук той веднага може да ти каже, каква, дали казваш хубаво, Б или П. И веднага ти казва, компресираш на П. Не става. Имаш компресия на П. Така да е. И сега, коя бях аз поред тебе? Първа. Не. е Да, първа. Първа бе, първа Б. Има на къде да градиш а, това? Казаха: абе, добре, имаш звукове, добре се чуват, хубаво се чуват, правилно ти се чуват. Ама трябва да изкараш един курс. Курс по е, е, говорене. И изкара ли? Изкарах да, какво, Къде И ще ходя. ли на! Ето сега, къде ще ходя, не може така. Да къде ще ходя? Къде ще ходя? Трябва да изкарам курс. Значи, <сък> да се чуват всички звукове. Има ли още главен акустик? Дай Боже да има. Тогавашният беше съпруга на Божана Димитрова. Една от легендите на, на радио. Прекрасен радиожурналист, дълголетен. Ней, Нейният съпруг беше главен акустик на, на радиото. Абе, още много спомени мога да разказвам за това радио. Тъкмо заради това, че те са били... Абе, били са... Да казионни, да цензурни, да партийни медии. Всичко това е абсолютно... Съвър. Да, те са били част от Репресивния апарат, защото са изпълнявали политиката на държавата. В този смисъл са били държавни инструменти за манипулация, били са. Но в тях имало критерии. Всякакви критерии. От това дали ти се чува зъто, до това коя песен ще пуснеш, до това какво как ще го кажеш, имало е, е норма. Аз това се чудя, защо тези критерии. Отпадат в един момент. Защо те не са толкова важни Разбира вече се, в този се, Всички искаме свят. точно така, всички никой не искат да се връща никъде назад, никой не иска да излиза от никаква Европа, от никакво НАТО. Никой не иска да ходи там. Никой аз не искам, никой не иска. Не излизаме. Обаче, защо не спазваме норми, които са утвърдени от друг характер? Те нямат нито политически, нито някакви доктринен характер. Това е друго. Това е отношение към език, към култура, към музика, към естетика. Ми няма такова нещо, бе, човек. Днес няма. Няма отношение към езика със сигурност, а между другото няма и голямо отношение към азбуката. Не знам дали си запознат за разликата между българската и руската кирилица. Знаеш ли я? Е, не мога да кажа. Истината е, че българската кирилица се отличава от руската кирилица а, по няколко буквички. И Примерно... по, да, по букви се отличава и по някакви елементи в писането също се отличава. Въпросът е, че малките букви при българската кирилица те не са. С еднаква височина и еднаква дължина, както са в руската. Но ние всички, дори в нашите софтуери, използваме руската, защото той за софтуерите е по-лесно и тя е общо по-приета. Книгите повечето са изпечатани на нея. И това се случва налагането на руската кирилица точно по времето на нали, социалистическия комунистически режим. А всъщност българската кирилица е много по-идентична, много по-красива. Даже ако напишеш българска кирилица, ще видиш колко по-красиво е да кажем като, като е такова дългичко с чен... а -а. едното ченгелче че е по-нагоре. И това е. Българска кирилица. И ние въобще не сме наясно за тази разлика, защото говорим за съхранение на народа и нашия облик и нашия идентитет и в същото време масово използваме а, руска кирилица, която казах какви отличителности има. Така че това наше отношение немърливо към езика е и към азбуката. А това чисто иконографско ли е само, извинявай, въпросът е в иконографията, как го пишеш, само това. Да, да. Това, това е разликата. А няма нищо общо. Кой от кой взел писмеността, как е стигнала до Русия, Няма как общо. те пишат на кирилица благодарение на нас. Няма значение. Няма това. общо, не, не, не. А това е само чисто икон... иконографски. Методиевистики. Да, и ти въпрос. можеш да си го настроиш дори в собствения си компютър, да пишеш на българска кирилица и символчетата да са такива там. Има някои сайтове, които са на българска кирилица, има и някои сайтове, които са на руска кирилица. Аз отлично ги различавам. Просто защото българската кирилица е. Абе, наистина по-хубава. Честно. Просто е по-завъртяне. По да, Ще да, ти покажа да. после разликата, защото не мога да ти го обясня тук. Ами да, да. Ето и, и по това отношение. Не само е, отношението към език, реч, говорене. Това трябва би трябвало много да те интересува като професионалист. Ми вълнуваме и повярваме и опитвам се по някакъв начин да подръжавам на тези норми, защото аз съм взел част от тях, mm -hmm. но не съм взел пълния пакет от акции, както си го направил ти. Но поне малко, което да съм прихванал да, Днешно да го вкарам... време не ни задължава в нищо, така че си говори, кажи, тегли една майна, дигни една ръка и си говори както си щеш. И никой няма да ти направи забележка никаква това е, не, не това така, е, нали, това е тъж, такава, е, тъжния извод е такъв. За съжаление. Чуй как така, се говори, чуй, о, как, чуй, как, кой как говори и какво говори, и какви просто ти говори. Сега това го чуй и какво, да, има смисъл с теб, какво да говорим повече. Това ми го е казал и професор Божидар Матанов в Натвис. лично. да, в България не се говори български язик. Айде тук излез малко да видиш на графа какво става. И ти наистина слушаш хората някакво подобие на това, което би трябвало да бъде. А, исках да си поговорим и за негативизма а, по медиите. И дали м той се е увеличил с, с времето? Понеже пускайки тези стари архивни кадри на националната телевизия, някакси поне не ми направи толкова много впечатление да се говори за а, някакви кражби, убийства, Uh, пътни обстановки, пътни катастрофи, включително. Имам чувство, че в момента пуснали емисия новини е само това. Сега, това е един от големите упреци към uh, съвременната телевизия и не само към съвременните медии, електронни и не само, въобще медии. Uh, упрека, че прекалено много са тъжни, черни, лоши новините. Сега много добре знаеш тази стар принцип в uh, теорията на журналистиката, че най-добрата новина е лошата новина, защото тя. Инстинктивно на психологическо ниво, на парапсихологическо, на екстралингвистично привлича много, много повече вниманието на аудиторията. Когато чуеш впрочем, набарваш ми важна тема, защото се дипломира в Софийския университет с една с точно такава тема, която събираше журнали... журналистиката и езика, стилистика на катастрофичната новина. Това е моята специалност в дипломирането: с какви изразни средства се съобщават лошите новини? Но това е друго, това е стилистика. Това е един много особен предмет в, лингви, в езикознанието, в лингвистиката. Да, стилистиката. Да. Вече той е венеца на жанровете, е в стилистиката. Да, да, да можеш да употребиш да, да си комуникативен, да знаеш кога, какво, къде, какво говориш, с кого говориш и защо го говориш? Това е стилистиката. Но да се върна към катастрофичната новина. Ако ти не съобщиш за катастрофа, убийство, изнасилване, погром или каквото е взрив или каквото и да е, Изведнъж, упрекай, ти криеш, ти си като едно време, ама вие едно време криехте тия новини, ама вие сега паги, защо, защо не съобщавате на зрителите, че се случва еди какво си, еди какво си. Тоест веднага получаваш упрека, че ти не си обективен, че ти не си достоверна медия, а битката на, на, днешната, на днешните медии е само една единствена. Да си достоверен, никаква друга няма. Там вече няма морал в днешно време. Има само да поне да си до там, да си достоверен. Тия неща, които говорихме за езика, за естетиката, за е, някакви етични, морални норми, това. Керавана си върви, кучетата лаят. И все пак си мисля, че балансът се губи. И понеже това е вече махалото, да, разбира се, и понеже махалото е било в едната страна, сега е в другата. Сега всичко е катастрофично. Сега има катастрофи, убийства, трупове, бебета. И така нататък и нататък. Много хора се възмущават. Казват, как може да започва една емисия с тия новини? Защо започва? Ами, аз веднъж само си заслушах в това, което получих като информация от вечерна емисия новини на частна а, българска телевизия и си вика, Мале, аз направо не знам как ще спя след това. Просто бяха 11.30, най-вечерната емисия, катастрофа, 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 катастрофа. Беше отвратително някакво фрикшоу тотално и не знам, тотално изгубен баланса. това е хубаво, което го казваш за махалото, има някаква логика в него, а няма ли това махало да се върне в баланса? Не само и да се върне в моята специалност, да се върне в стилистиката на тази новина, не да казваш, че са изкормени, а да малко по-особено нали? тук има, знаеш, има по-метафори, малко по-леки епитети, малко повече други думи и така нататък веднага можеш по друг начин да съобщиш едно нещо. Но ние тук сме вече натуралистични. Това е бионатурализъм, биологичен натурализъм. Това е инстинктивизъм. Това го е открил още Емил Зола 19 век. Така че ти тук трябва да говориш жестокости, бе, кръв да се, червата и да излезат. Толкова не са ти излезли червата, не е интересно. Нали трябва да бъде... Нали трябва да си О, в... Да, ти понеже пък си бил и водещ на но новините. Плавно да направим и този а преход да отличим работата ти там, като работа ти като водеш. Въобще... Голяма разлика. Значи, това да си може ли на... се сравнят? Не, според мен не. Да си водеш на ток-шоу, така да се каже, каквото да кажем, че в момента правя, водеш на предаване. Да си водеш на предаване, да си домакин на предаване и да си новинар е коренно различно нещо. А, дори имам възприятието и разбирането, че не е много коректно да кажеш водеш на новини. Защото твоята роля да водиш, да комуникираш е стеснена до степен, в която ти прочиташ новините. Ти не ги водиш. Ти нищо не им водиш на новините. Да. Има AutoQ, това е всеизвестно. Думичките са написани, новината е написана. А ти, кой я пише? Ти е, редакторите и, и самия ти. И ти, и ти, дори ти самия Нови, пишеш? Новинаря си пише сам текста, разбира се, за да го прочетеш, си го пишеш сам. А можеш ли да си водиш принципа, без да си новинар? Принцип, Само да четеш. Можеш, гост но, да, можеш, не е възприето. Професионалният път изисква да си минал през една от стъпките, или да си бил редактор или репортер. Да. Път я е такъв. Първоисточника на една информация е репортера от място. Той е бил на срещата, да кажем, на, в момента на дебатите, ще има ли правителство. Примерно, той е бил в парламент. Чува новините, събира, връща се в телевизията и събира и казва. Едните казват, че еди квоси, си, другите казват, еди квоси. си. Тоест, той го пише, създава го като текст. А той събрал ли го е като видео? Събрал го е като видео. Прави новина от тази работа. Дава текста на редактор, т.е. той го събира. Редактора вече е второто пресяване, който прави точно тази финна настройка на баланса, за който ние говорим. Не може да имаш едната да доминира едните и другите. Значи, щом ще имаш управляващи, ще имаш и опозиция. Щом един ще каже, че ще има закон, други ще каже, че няма да има закон. Тоест, правиш, правиш баланса на новината, след което идва вече прочита на по-голям редактор, да кажем отговорния редактор на деня, който да види има ли фактологична, правиш ли грешка, има ли дезинформираш ли. Вярно ли е това, което? Вярно ли е, че президента Радев е казал, че няма да подпише указ? Вярно ли или не е вярно? Вярно е. Щом го е казал, значи не дезинформираш. Истина е. И вече новината в. Така събраният и вид отива при тебе, т.е. при водещия на новината, който ще я прочете. Където пък имаш право, без да променяш смисъла и разбира се, да сложиш дума, която не ти е в устата и не можеш да я кажеш, или пък, не, или пък смяташ за неуместна, или пък искаш да и да търсиш синоним, или пък разбираш ли, просто да нагодиш тази новина в твоя и, език. И, и кой поглежда текста преди да се прочете? Пак за последен път от човека, който е отговорният редактор поглежда тази Той новина. ще ти каже, бе, тук не можеш да кажеш красив, тук ще кажеш хубав. Обаятелен, хубав. Mm. Точно така не казвай красив, кажи обаятелен. Или обаятелен е прекалено поетична дума, за новини не я казва обаятелен, кажи еди коя си дума. Тоест, то така имаш право да подмениш думи. Имаш право. Mm, без да, е... да променяш смисъла. след сложно което... си звучи след да ти което, каза. Ами не, той е част от механизма. Такава е, ти като си го работи, от това ти става yeah. работа. След което тази новина отива в Аутокюто и вече там когато четеш, ти не си измисляш нищо. И понеже много често, нали, аз казвам, ти не водиш, ти го прочиташ, ти новини в крайна сметка, заради това смятам да ти отговоря на въпроса, че да бъдеш новинар е малко скучна работа. Приема се за много престижна. В цял свят по света най-хубавото нещо е да си новинар, а пък ако си на централна емисия, е па си ударил <laughs> кьоравото. Тогава си много добър новинар. Аз съм бил на централна емисия, 7 години новинар, с Ама партньорка. Писна ли ти? Писна ми, човек. Писна ми, край няма тия новини. Първо, че едно и също. Второ, че е, един човек дали ще прочете правилно е, три изречения и дали ще може да ги подредиш или да ги възпроизведеш пред камера, аз това не го смятам за феноменално, утрамайсторство. майсторство. Да, сигурно... Между един новинар и втори има разлика. Един се справя по-добре, един, но това не го приемам за е... върха на твоите журналистически умения. Не това... можеш да сложиш своята щипка подправка в твоето предаване. Точно присъствие. така. А в едно предаване можеш да си сложиш, колкото искаш щипка. Ето ти, направо вече даде отговора. Mm. Много по-интересно ми е едно предаване. Да, той няма новини три часа, няма такива новини. Те са по-кратки. Тоест, много по- Интересно ми е гадното и дълго предаване, ми е много по интересно от кратките новини. Защото кратките новини отиваше Там си робот, ги. буквално. Еми да кажем, то за това има вече, нали знаеш, че има четат изкуствени изкуствен интелект, чете новини вече. Велико. Да. И да, излизат и ни роботи, четат. Бля, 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 и, и, няма грешка, защото няма да сбърка. То няма, Никога няма да, да, сбъркаш, няма да имаш лапсус и така. Тоест. Юксел ще го съкратят на а, да, да, разграничавам се, Юкселе. <laughs> аз те <та> харесвам. Юкселе, <laughs> аз се разграничавам. А, така че, да, нали, просто да, техническо е майсторството. Да прочетеш хубаво а, текст без грешка е техническо майсторство. Актьорско. В някакъв вид така. актьорско. Трябва хубаво да го изпълниш правилно, по при, при, принципите на български. Да сложиш точките и да се разбере. Да не фъфлиш, да не съскаш, да не мъцкаш. И когато го прочетеш хубаво, си си свършил работата. Добре. Докато, докато с предаването не е така. Там е щипката е друга. Със сигурност разликата между новинар и водещ на сутрешно предаване е огромна. А каква е разликата между водещ на сутрешно предаване и водещ на вечерно такова, вечерно шоу? Би трябвало да е също огромна. Би трябвало да има голяма разлика. А, защото пак в представите на мнозина сега сутрешното предаване, то е актуално информационно. Така се води. Публицистично информационно предаване. В него има събития, които са се случили тази седмица. Те дали са от политическото злободневие, най-често да. Дали някой министр нещо казал и сплющял, пък друг иска да му отговори, пък има скандал политически. Дали едни се мразят и искат да си го обяснат по телевизията. Всичкото това е в сферата на актуалността, на публицистиката. Това е значи публицистика. А, докато вечерното шоу има претенцията за вечерно шоу, то е различно. И тук вече идват моделите на Запад. Целия, цялата криворазбрана българска история с вечерното шоу, е, че ние искаме да гледаме някакво шоу, ама невероятно! Първо то да е много бляско, да е много скъпо, да е с бенд, да е с, огром, дали, с богато скъпо студио, с огромна публика, с... 300 човека, които да пляскат и да реагират на водещия. Тоест да бъде, едва ли не, нали, в представите какво си представяш ти под вечерно шоу. Да бъде с всякакви елементи в него. Да има хумор, шоу, звезди, да пее Адел, да ти дойде на гости Ален Делон. Е, това искаш, нали? Това искаш. Нали? Ама. Това възможно ли? е? У нас. У нас. Дето 100 души ги въртите тук. Това възможно, щом си стигнал да ме поканиш и мене. Значи не е възможно. А, а, говорих повече за поведението на водещия, защото ти отнесе немалко критики за твоето присъствие в вечерното шоу на БНТ. Да, истината за това вечерно шоу, то няма, няма спекулации, мога да кажа истината каква е, това беше един времеви ангажимент, в кой, на, на който ръководството ме покани в рамките само на няколко месеца, на полусезона се бяхме разбрали, да взема това предаване, за да го стабилизира малко. така, така Такива бяха аргументите. И тук са вече упрек, упреците, за които казваш. Трябваше ли да го взема? Беше ли ми работа да го взимам? Трябваше ли да си губя 6 месеца от живота с това предаване? И да, и не. Аз не считам, че е пропиляно време. Общо, взето няма безполезен опит. Всяко нещо е полезно, всяко нещо има опит. Не би казал, че това е било безмислено. Uh, само, че тук идват много такива детайли, които аудиторията не знае, Не, не знам дали има смисъл да разказвам. Тоест, обременености по едно предаване. Кой какво очаква? Кой какво иска да направи? Да, и аз искам да имам бент, аз искам да имам 300 човека публика, да, и аз искам да имам скъпо студио, да, и аз искам да съм като американските шоу програми. Всички искат нещо, в главите ми има нещо. Става ли? Като стигнеш до българските условия, като стигнеш до екипа, като стигнеш до парите, като стигнеш до бюджета, като стигнеш до сцената, като стигнеш до студиото, като стигнеш до техник, техниката, оператор, като стигнеш до реалността, като удариш главата в стената. Е... Тук, си, тук си напълно прав. Аз обаче визирах твоето поведение на водещи. Опита ли да го отличиш от жоро, който е сутрин? Ами не. не а, бива, а трябва ли? Ами, теб те питам. С Сега. Това, това, което много е много сложно, ако аз се представя като корено различен човек, това означава, че не съм бил искрен в сутрешното да, предаване. Да. Веднага те виждат, а, ма този що води, този що не е себе си, да. този що води по друг начин. Защо се прави на по-интересен или на по-смешен или на комедиант, аз не съм комедиант, аз да. смешки не мога да правя и не разказвам смешки по телевизията, защото не съм такъв характер. Да. Нямам стендъп комеди. Да. Ако почне да го правя, това ще бъде ли естествено? Според мен не. А, тоест, опитах се в вечерното шоу, злополучно просъществува 6 месеца при мен, а, да просто да, да, направя това, което обикновено правя. Комуникация, съдържателни разговори, приятна компания, приятна вечерна, притъмнена компания и толкова. От тук нататък идват многото минуси. За гостите, за хората. Та, че това са хора, с които съм правил интервюта сто пъти. Да, човек. Това, това, какво е да направя е, абсурдно. Кажи е. какво да, кажи. Добре, кажи: ти как да се изненадаш с такъв Аз човек? Аз как да се изненадам? той как да се изненада? Аудиторията, какво да направи? От друга страна, какво да? Нали, това е. Как да кажа? Затова ти казвам на слаг, Тук има детайли, детайли, детайли. Тук те задушава. Желанието ти е задушено в хиляди неща, с които ти трябва да се съобразиш: от екипа ми до гостите ми. Като тръгнеш от А и стигнеш до Я, всичко е какво да направя. И въпреки това, сега за не остане, да не обиждаме гостите, смятам, че успях да, докарям гости, които са много емблематични за България. Супер много ми хареса интервюто с Иляна Раева. Супер интервю стана. Много ми хареса Васил Найденов. Много ми хареса Йорданка Христова. ще каже, сто пъти съм ги гледал. Данок. А кой, а кой друг, кой би искал, какво шоу би искал да направиш вечер? Честно казвам, аз не знам ти как си подбираш гостите, защото аз изпитвам трудност да а, събера няколко госта подред понякога, а съм едва на 30 ти някой епизод и го правя от 6 месеца, а ти правиш предаването над 800 пъти и неминуемо едни гости се повтарят, неминуемо ти говориш и по едни и същи теми и... Какво ще се запазва това любопитство към работата? Ставаш малко като китаец в завод. Ами, от цели, с, от цели ключа с едно изречение, с една дума от цели. Любопитството в работата. Това е ключа на цялата работа. Ти нямаш ли го това любопитство? Безмислено да правиш интервюта. За какво ги правиш интервюта? Губиш си времето. Не излезе ли любопитство в, в твоята работа, интересът ти към хората? Това е нещо, което води тази професия. Разбира се, че съм правил 100 интервюта с някакви личности. Разбира се, че и независимо дали са по, така наречените шоу-звезди, популярни български личности, или пък политически лидери, или, или въобще депутати, или, или, актуални представители, култур, трегери, интелектуалци, артисти. Сто пъти съм правил с някои артисти интервю. И въпреки това се опитам всеки път да бъде различно. Знаеш ли, през тези години много е важно, че той някак си пак е като инстинкт ли стана, не знам как стана с времето, че добих усета за едно нещо дали става или не. И той като усет, аз го виждам. Още докато върви едно предаване, Знаеш рейтинга. Еми, да, така може, аз не знам рейтинга, но така може да се каже. Като върви, аз знам, става ли или не. Аз знам дали е интересно. Аз като слушам един мой гост, като го слушам как говори, аз знам дали е интересно. Мен не ми трябва да е, ли подлъгваш? Аз се подлъгвам някой път с мои гости. Очаквам едни гледания, имам други. Еми, да, значи още ти трябва. Още рутина. Още рутина. Трябва, още трябва. Още Рутиня, да. Веднага е, имам усата на... то Едно е, предаване, нали, пак, плот на много неща. Ти, ти, ти ги каза половината. Той и на интелекта ти, и на езикът ти, и на говора ти на артистичността ти, и на, на комуникативността ти, и на любопитството, и на подготвеността ти, т.е. И, и на това дали си след любимците или не си сред... всичкото това събрано дава отговор на, на това дали ще гледат или не. Нали? Всичкото това събрано в едно. Но то е много субективно. На, по един критерий отговаряш, по друг не отговаряш, по трети може си много любим, на, по друг критерий може си много тъп. Така че не, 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 не отговаряш на всичките едновременно. Но когато ги събереш тези неща, и особено когато дойдат годините, особено когато вече се натрупа някаква рутина в най-хубавия смисъл на думата, а не нали, в тази потреба, когато дойде, аз веднага имам усета да ли става. Не знам как се получава, не знам защо. Вътрешно е. Но и не спира да е удоволствие. Той е нали? динамика, да, да, в никакъв случай. Ако беше така, аз нямаше да го правя това нещо. Много питаха ме, смятате ли, в едно интервю ме питаха, смятате ли, че лицето ви се изхъби? И ме ми хареса това въпрос, защото е така директен. И казвам, ми, да, вероятно вече тръгна на изхъбяване и вероятно вече се изхъби. Само, че нито имам намерение да се пенсионирам в телевизията, нито имам намерение да, хор, да повръщат зрителите от мен, като му дойде времето, приятен ден. Добе, да дойде зрители, друг смисъл. Да дойде вратите са отворени, никъде не, на никого не прече, не се никъде на сила не седя. Добър ден, довиждане, това беше от мен, следващия идва и така нататък. Тоест, ще дойде и това време лица. Да, разбира се, че едно лице се амортизира. Особено когато и сутрин и вечер. Не можеш да водиш и сутрешно пр... шоу, и вечерно шоу. Не можеш. Що си го приел, аз наистина не знам. Принудиха ли те? Не, не, напротив. Беше приятелски разговор. А, давай да, дай да пробваме нещо различно. Дай да опитаме едно вечерно шоу. Опитах се, аз се опитах да внеса друг смисъл на това вечер, а самия себе си не мога да се проявя, не мога да правя друг вид поведение. Да, въпросът е, че да, да кажем, ако гледаме американските late-night шоута и техните образци и шаблони, най-често в тях има и сатира, има и хумор, а ти да кажем нямаш тези компоненти на поведението си. Да, защото първо не съм такъв човек, аз да, не, да, аз не, аз не оказвам като нещо. Не, лошо. не, ти не можеш да разчиташ. Веднага тогава обаче идва втория. Ти като не си такъв, защо не си неемеш? Защо предаването няма бюджет, че да си наеме е хумористи? Защо не направиш лейт-найт шоу, както го казваш ти? Защото то хем се гони това, Хем, същото време, взема Джоро, който е друг по принцип. А... Образ. образ. Ти си друг образ. Ти си бил и новинар. И на хората, според мен, това им е останало в съзнанието. Не, то а, така е, наистина. Много хора ти знаеш. Ето, вися Митко Цонев. не знам защо, покойния. Светъл. му. Това Да, много готин такъв, харабия човек. То това, е, това е хубавото, че спомената остава, остава да, да, е, да е готин човек. А, помниш, първо беше 100 години новинар. После стана правителствен говорител. Тоест отиде в политиката и стана на го правителството, говорител стана. О, е, След което се... Да. По-малък по си. След което се върна в шоуто, прави неделя с най-дългото телевизия, първото най-дълго предаване по БНТ. Помниш ли го това? Не го ли помниш? Не. В неделя с часове наред беше, от сутринта до часове от зала 2 на НДК се излъчваше. Не го ли помниш Мелико. това? Беше после се, после къде не ходи, после се върна и завърши с публицистика. Тоест, виж каква палитра на, на някакви умения. Новинар, говорител, да. шоу, водещ, публицист. Всичко е могъл да направи. И, и това е малко, не малко. Това е актьорска работа. Един актьор ще можеш и това, и онова, и други тъ... образи. И, и с годините, с годините. Сега ще правиш това. После ще правиш Коста де Омаресме. <laughs> после ще отидеш на друго. После ще отидеш на. На пето, после ще справиш подкаст. Ще му мине времето, ще дойде друго. Е, 100%. Да, сега не, не вярвам да се пенсионирам тук, да побелея като Жоро Любенов и още аз съм в Мазето студентски. Възрастни хора не ти трябва. И да си каня хората. Още по-малко, пък на мен, още повече, все още ми е супер любопитно, защото имам право да каня всеки човек поведнъж и да продължавам с следващия. А като ги изредя всички по-популярни хора, които могат да дадат някаква стоеност, трябва да започвам ги повтарям. И те, ако те викна след година, примерно, няма да ми е чак толкова интересно, колко Разбира сега. се. Аз ти казах ключа какъв е. Първо любопитно. Да, това е ключа. И, и, разбира се, да знаеш, да не знаеш какво ще ти отговоря. Тебе, ако ти е ясно всичко, за какво. За тебе е любопитно ли ти е в нашия разговор? А, да, любопитно е, защото е много шарен, много различен и защото е, в крайна сметка, мога да кажа, примерно, и, знаеш ли какво колебание изпитвам в този разговор? Дали за млада аудитория е полезен. Той ще науч... Тези примери, които ги даваме, за езика, за ръчта и така нататък, за морал, за отношение, за баланс в работата ти, за добронамереност в професионализма и така нататък. Всичките тези примери, които ги дадохме, ще бъдат ли интересни на някого? Това не е наша работа. Ние ще сме си свършили работата да го проведем този разговор. А вече кой го гледа, кой го харесва, какво мога да направя аз? Ако хората предпочитат. Е, да, да, да ако не е полезен, друго. защо? Защо аз тук вече на съм. На мен да... не е супер полезен. Ако не е полезен, да, защо да хабим. Е... лента. Е... лента. Ефирно време. Минава ефир. Защо да, <сък> да хабим? Много искам да е полезен. Аз много искам. Предаванията, човек... които правя, много искам да. Точно това искам. Да, са... да научиш нещо, да чуеш, да си освободиш главата, да, да попиеш малко. С ръка на сърцето ти казвам, ако можеш да попаднеш на качествени моя случай англоязични подкасти. Аз такива следя. Може да научиш страшно много. И този формат носи една неподправена автентичност, която в телевизията, там си има други преимущества, но отчасти липсва заради краткия времеви диапазон от 15-20 минутки, заради до някъде подготвените въпроси. Тук не съм подготвил нито един въпрос. И виждаш как всичко Тече гладко и в същото време обхващаме доста смислени неща, поне по мое мнение. Аз също така смятам, а, наистина, още веднъж да кажа, дано да бъде полезно за млади хора, за всякакви, за моите набори, за тези, които сме в една. Виж, коло, всичко е, как да кажа, кон... то е много интересно. Въобще тази наука за комуникацията, която владее нашата професия, и актьорската, и журналистическата, и въобще всички обществени професии са подчинени на това. Ти и политиката, ти не можеш, не си ли комуникатор си? Бай! Не става, да. Така че не става, нали трябва да умееш. И. се и ме разсея. Забрави ли Така... Аз ще ти направя едно допълнение, докато се сети дядото. Аз съм много благодарен за това нещо, което ми каза за ръцете. Само това да взема от разговора е супер полезно имам навик, когато дойде гост, да заставаме и така, с единия си лакът напред и, и да ги Добре, кръстосвам. Добре, да няма грешка, не е грешно правило. Ти паса през цялото време ще мислиш за пръстите ти на ръцете. така, като на разпит. Ами не дай така, ще кажат има ли маникюр <laughs> Стефан или няма. А, така, не, ще се не. подпира се едно. Да, какво, какво, му е неудобно, защо седи така като... Ами нещо отказа, че така е грешно. С... Това е, е част от старата наука, в която се... имаше много правила за... точно за новинарите. Бе. Това са правилата на новинарството. Как сядаш, как изпълваш, точно което казваш. На, трябва, да, трябва седнеш на съвсем на ръба на стола, за да може гръбнака да ти е изцяло пънат. Гърдите са напред, ръцете са затворени. Има ли разлика между близките планове на мъже и жени? Има, разбира се. На жена не трябва да и показваш гърдите. Плана трябва да бъде или много по-отворен, или от гърдите нагоре, ако, ако е крупен. защо? Ами защото мъжете гледат гърдите. Тоест... Това е така, ама примерно като съм мъж-жена, ги снима камера на, една, на еднакво положение. Точно така, но тогава. Съобразяват се с жената. Точно така, с гърдите на жената. Отваря се така кадъра, че да не, да не виждаш. Също така, трябва ли, ако при много-много красиви хора... Са, това, е голям... това е било дълги години, още 70-те години, 60 70-те години в телевизията е било въпрос на тълкование, дискусия, дискусионен въпрос. Трябва ли много красиви хора да се дават по телевизията? Аз стига. Виж колко интересен въпрос. Ако си много красив, обемаш подсъзнателно, ти не чуваш какво си говоря гледаш човека, ако не си може, много красив. Човек, не мога. От друга страна, телевизията е визия. Тя иска да си красив. Тя ако си урод, иска ли да гледа телевизията урод? любима моя дума. Постоянно е използвана. Еми, без да искам оцели. Да. А, та представяш си какъв спор и той, и то. Това е абсолютно а, теоретичен, журналистически, професионален спор. Това не е измислица. Колко красива трябва да бъде една жена. Айде, за един мъж по-трудно, защото да говориш за мъжка красота е по-субективно. -по -по да, Ето, да. онзи ден си отиде Делон. Еми, това е красив мъж. Това е красота. Егати очите, егати. Светлината, <светлина> какво <светлина> <светлина> озарение, какво, какво лице. Той като гледа направо, за едно, те гледа суперстар, нали? <светли> Гати звездата. Но, но всички новинари не са Ленделън, нали? А, искам да леко да зачекнем темата и за е, проблемите с информационното поле през новия век и конкретно с развитието на интернета. И тази толкова популярна дума за мен, това е дума на годината и на предишните години дезинформация. Как въобще можем да отсеем истината в тази информационна война? Няма да бъде честно да питаш човек за съвет от национална медия, защото в голяма степен тя е конвенционална, т.е. си реч, както казва един политик, много консервативна. Uh, смятам, че нашата телевизия до голяма степен се опитва да се пази от дезинформацията. Естествено, естествено. Благодарение на тези дългогодишни професионални критерии. Но не е честно да... няма какво да кажа аз за съвет за, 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 за дезинформацията, след като съм работил само единствено в такава медия. Uh, тук веднага хвърлям вината върху свободията, която е по -семестна където всеки говори каквото иска, където няма никакво ограничение, където няма никакъв, е, никаква мярка срещу неговите измишлотини, фантасмагории или дезинформации, умишлени или неумишлени, защото те могат да бъдат и неумишлени, дали са родени от популизъм, дали от някакви политически доктрини, дали от е, е, дългата ръка на Путин или не, това всичкото не е в полето на БНТ. Бенете е, слава Богу, независима от а, това нещо. Да, поглъща ни поле от информация и дезинформация. Да, ние сме нагазани с двата крака в него, но смятам, че до голяма степен аз лично се опитвам да се предпазя от това. Знаеш ли, преди години направих един голям гав за дезинформация, но голям гаф направих. Какъв? цитирах, и ето сега това е моето извинение, че цитирах в Фейсбук зрител на предаването, който казва Мир на праха на Михаил Шумахер, той починя, почина, моля ви съобщете го. И аз с целия си акъл казвам, има тъжна новина ни достига, умря Шумахер, който не беше умрял. Но аз някак си го съобщих. Сега, извинение ли е, че зрител ме е подвел? Това извинение ли или не? Е, учи, видно не. След, след, като излезе заглавия, uh, заглавие, по БНТ погреба Шумахер. Кой погреба Шумахер? Георги Любенов. И брах много срам тогава. Много срам. А в слушалката ни ти ли казаха веднага, това е грешно? След половин час реагираха, казаха, бе, я се поправи, защото не е вярно. Разбира, лее, се, разбира се, аз цитирах зрителя. Това е зрител, не е... Сега и тук пак стигаме. Защо по фейсбук? Защо зрител? Защо интернет? Еми майната му на този интернет. Майната му на, на тази свободия, която всеки твърди, пише... Каквото си иска, каквото. Да, грешката, разбира се, че е моя. Да, поемам. Това, това беше голям, голям. Един от, един от най-големите ми. Съп, не мога да кажа провали, но удари. Айде, един от най-големите ми по, по реномето удари ми беше това, че погребах жив човек. Ходи, обяснявай къде е истината, човек. Това е а, просто. Еми, да, чие е невниманието. Сега, а, всички сме живи, нали, под човек под напрежението на червената лампа. Нали? Си говорихме. Човекът е под напрежение на ефира. Сега, откъде да знам? Мо, да, моя е грешката. Не съм се образил, не съм се допитал, не съм питал редактора. бе, я провери сега. Но всичко това е в момента. Всичко е жив ефир. то тече на живо. Добре, беше ли преди 10 години такова положение? Не. Не, не беше, не беше поради тази ескалация, която ти казах. Днес всеки си е медия. И това е правило в е, свободните социални мрежи. Всеки може да бъде медия, всеки може да ти съобщи някаква новина в своя профил: Инстаграм, екс, бившия Twitter, Тикток, Снап, и не знам още кои са модерните неща. Всеки може нещо да ти съобщи, следователно ти се превръщаш в новинар. Ти съобщаваш новина, ти си журналист, ти си медиатор. И от тук нататък обаче отговорността е твоя. Ти заклеймяваш, ти съдиш, ти почваш да налагаш кусове, ти почваш се повече твоята общност, нали, балона, прочутия балон, в който живееш, благодарение, тък му пак на този интернет и на, на тези технологизация на света, на този технофеодоризъм, за който ти говореше Янис Верофакис. Да. Значи ти попадаш в един балон, който е необективен, не неадекватен. Той е недостоверен, това не е истинския балон. Това, то не, е, това не е истината. Въпроса. Не, не, то е пълна патаклама. Просто патаклама мисли... е думата, точно така, там е така. И вече крачката ти към дезинформацията е много силна, и крачката то е нали, събрано в едно към дезинформацията е силна, и крачката към. А, това да се превърнеш в герой на хейта е много силна. Веднага ти не си от тях. Това е големия проблем на. въобще на България. медиите. Стига с да, тия медии, да. сме говорили. Не си ли ти един от нас, значи си ми враг. Еми, това е голям проблем. Просто отиваме вече към някаква антиутопия. Еми, анти, точно така. То, това е. не знам, ще стане, ти сега ще кажа нещо пресилено. Това ще стане повече от фашизъм. Това ще се фашизира повече от фашизъм. А щом ти не мислиш като мен, ти не мислиш като мен, ти си ми враг. Аз не знам за съжаление, съм в годините, в които помня 89-та година. От нашия, слава богу, демократичен преход от тогава до сега, е па, не, толкова ли не помръднахме, че да не си взехме този урок? Нали се борихме за тази демокрация? Нали се борихме да има промяна? Нали, нали трябваше всеки свободно да може да си каже неговото? Кажи си го, бе, кажи си твоите думи. Сега го казваш сега... и... Сега го казваш и те страх, че утре ще кажат кенсъл. Казваш го и после те е страх, що го казах аз това. Аз тук ходя да се извинявам за смешка за пара олимпийц. Ще се извиняваш, защото утре ще стане като с някой друг. Да, друг подкаст. Точно така. Така че това не е нормално. Ти си свободен човек, ти имаш чувство за хумор, ти имаш интелект. Остави това да те води, а не фашизоидната... Така. Как се информираш? Кои сайтове четеш? Конвенци... Конвенционално. Чета всички сайтове, чета и, и на добрите и на лошите. Западна и на мафията, преса. На... чета също. И на мафията чета сайтовете, и на... и на не мафията чета. Чета и прогресивни сайтове, точно заради това, защото журналистът трябва да, да умее, да може да отсява. А на времето ли? Да, да На времето ни учеха като четеш нещо, примерно, като четеш социалистическа литература. Можеш ли ти сега да прочетеш на Орлин Василев пиесите? Не, прочети ги. Прочети за Калинорева. Прочети, само че го отсей, т.е. чети го с разбирането, че е друго. че е че, че, че обратното, че ти го, прес, а, анализирай го на, по друг а, начин. Да. Пресявай го. Лишено от емоция. Лишено, рационално. точно така. Ти го виж какво е било, за да разбереш, е, за да осъзнаеш какво е било. Просто по много, много интересен начин трябва да, да съдим. Та затова чета много сайтове. Чета и на мафията сайтовете, чета и на не мафията сайтовете. А намираш ли наличие на повече достоверност и вкус а, или нещо от двете само в конкретна прослойка от сайтове? Било то на конкретен човек или конкретна държава или конкретно политическо формирование, течение и кръг? Ами, а, дефекта на това, за което ме питаше, че тези сайтове, прослойки и, и, и собствеността върху сайтовете превърнаха тази професия. Също в бухалка. И защото... всеки налага своята истина. това да, ли е? да, и защото самите сайтове са бухалка един срещу другия. Значи няма... Ням, няма... Питаш ме за любим сайт. Не мога да кажа, чета един, за да му се доверя. Не. Аз като прочита едно нещо в единия, отварям други, то заглавието му е друго. Което означава, че интерпретацията на това събитие е недостоверна. Ти тогава не можеш да разчиташ кое от двете. Едното или другото. е след като един и същи факт е представен с коренно различна оценачност, като. като... Като съдържание. Но искам да ти благодаря за нещо и да, и да, и да не ме вкарваш. Ето сега, примерно, в е... Руско-Украинската война. Виждаш как твои колеги от подкастовете, виждаш по какъв начин оценяват едно, и виждаш по как... други твои колеги, да, по какъв да, начин оценяват друго. Видам, Тоест, да. едно и също нещо, каква интерпретация получава. И не ме кара не ме вкарай в това нещо. Ще ти се ни благодарен, ако не ме питаш. Mm. А, за, за, което е пак абсолютен пример за това, което става. Като норми, като, като всичко, като разбиране, като. Да, всичко ни е ясно, обаче, винаги се появява едно обаче. Една, едните ти говорят едно, другите ти говорят друго. То винаги ли е било така? М да, винаги е било така. На студената война, на желязната завеса си от едната страна. Или си на страната на прогресивния свят, или си от на страната на диктатурата. Това е. Били сме в друг свят. Това е. Но, защо го казвам това? Не искам да си губим тези малки стъпки на демокрация, дано не са малки, дано са големи, които след 89-та година сме извървели всички заедно. В нашите, нашите, публични професии. Това въжи и за освобождаването на театъра от догмите, ако искаш да ти дам пример. пример. Тоест, това не е разговор само... Поне изкуството свобо... е свободно. Да. Поне да. До. Това не е пример само... Кой журналист, какъв е, кой е копейка, кой е. Какво се казва? Четириамериканска Американска, 4, 4, американска подлога, подлога съм аз. Как? Американска подлога, четири хилядник и така нататък. Така че това не е такъв разговор. Далече съм от това. Затова ти казах, не ме питай за Украина Русия. Заради това. За, за да не си американска подлога и четири хилядник. Да. Аз говоря за друго. За стъпките, които сме отвоювали от 89-та година до сега. Колко са били големи. Дай Боже да са били. Дай Боже да сме. Да сме се борили за нещо, което да промени. Никой не иска реставрация на нищо, нали да се разберем. Да... <съм> Има някои хора, де си го искат. Поне процентът им е малък, слава да, да. Добре, виждам, че говориш с наистина сериозна загриженост за това, в което живеем, за обществото и прочие. А, имаш ли си страна, към която изпитваш страхопочитание и модел, който ние да следваме? Uh, имам си, имам си, и това са северните страни. И то знаеш ли колко интересно, uh, преди много много години, не знам как спонтанно някакси, uh, ми се породи интереса към скандинавските държави, към всички скандинавски. Много харесвам Исландия и за разлика, сега, примерно, от тебе... Аз не съм бил никога в Исландия, а. Но, но точно заради това тя си остава като. Тя си ми остава като приказка, като фантазия. И още не си ходил. Не съм ходил. Нарочно тази. ли не ходи? Нарочно. Миналата година щях да отида в, за на крачка, бях от там и не съм ходил. За сметка на това много пъти съм бил в Норвегия, ма много пъти. Бил съм на концерт на Аха в Норвегия. Бил, карал съм си рожден ден в Норвегия. Снимал съм документални филми, не един, два, документални филми в Норвегия. Миналата година цели август изкарах там. Тоест много пъти, слава Богу, съм бил в Норвегия. Uh, и ми е някакси страна, която ми лежи на сърце. Разбира се, че не говоря норвежки, разбира се, че не, нямам нищо общо, разбира се, че нямам никакви, нищо не ме свързва с тази държава. Но сега ме питаш за, ти ме питаш, страна мечта, да, нали? Защо? Да. Какъв, какво ти харесва в тази държава? Кое можем да принесем в нашия коренно различен менталитет? Нищо. От Норвегия нищо не можем, защото там се говори за скандинавския социален модел. Сигурно си го чувал това. Разбира се. И той е шведски скандинавския, шведския. Свръхсоциален и свръхлиберален. Точно така. Свръхмултикултура свръхсоциален. Там като да си пенсионер. Това е. Да стигнеш до там. Стигнеш ли до там, си цар. Всичко можеш да правиш. Но това е Въбълг... Айде сега го сравни с България, за да видиш, че това е тотално недопустимо. Несъвместимо. Неприложимо. неприложимо. Преди две-три години излезе едно, много ми направи силно впечатление, за е... етнически и по-скоро генетичен тип на европейците и на происхода на човечеството и на Европа какъв етнотип сме ние. И излезе сравнение. Сега ние сме средиземноморски тип. Това е ясно. Всички си приличат. Гърци, турци, да. албанци, италианци. С румънци знам, си с приличаме. С, с румънци да, много си приличаме. Тоест .е. има така. Сега с турците е по-особено, защото там с, са, тюркски племена. А българ си... Е, българите били ли са тюрки? Както ни учеха нас в първи клас, така ни учеха, че ние произхождаме от тюркски племена. Тюрко, алтайски, тюркски Да, били ли сме? Дама да, езика ни, с тюркски корени, в крайна сметка ли? Е. Да. Тоест, ние турчеем ли се по-скоро или, се, или сме славяни? Много интересно. И до ден днешен има 5000 спекулации по тази тема, има нови схващания. После и други за тракици да ще ти кажа. Но а, и така, така да е за етногенотипа говорихме. И, и, и някакви проценти. Както казваш, голям процент сходство в гените с румънци. Доста сме близко до средиземноморския тип, т.е. до италианци, испанци, там и по цялото море. Противоп... генетичната противоположност на българите, противоположността им по всякакви видове гени в тялото, е скандинавските народи. На цялото Скандинавия викингите са коренно различни по гени от балканските народи. По всичко! Сато, разбира се, това дава рефлексия в менталитета им да и до ден днешен. Това да. е гарантирано. Но като почнеш от гените, коса, коса, цвета на очите, косата... Структура на тялото, поведение <говорит> и всички тези е, признаци, физиологични признаци, признаци, и стигаш до, до менталитет, стигаш до нещо, което е извън нали, обяснимото, извън мозъците. Тоест, извода е, че мозъците са ни различни. По различен начин мисли норвежеца, норвежеца от българина. Това е гарантирано. Но какво точно те привлече в норвежеца? Uh, е, това, че сме недостижими, това, че сме противоположности, това, че сме на обратното. Затова ти разказах тази история. Добре, ама дай ми някакви конкретни а Сега, Аз не мога да кажа ne, за социалния ne, модел, че много ми харесва. Не, не, защото... черти от народопсихологията, психологията, които това си забелязал е, в живота uh, си там, които uh, са те изкефили искрено. Държава, която е свръхбогата и която не парадира. Ето ти конкретен пример. No. Това е държава, която е свръх, ама свръх, свръх, богата. Сега те до 70 80 години са много бедни. След втората, знаеш, че Хитлер ги напада, окупира. Сега, там пък знаеш, че той има изкушен бил в тия нордически вярвания. Той много е харесвал цялата му арийска доктрина излиза от севера. От там идва. Той много харесва. Той каза, че най-здравата нация са... Най-здравия народ е норвежкия народ. Здрав. И много иска да доближи да превърне германския в арийски. Той е, той смята, че е арийски, но през, Призмата на норвежкия да стане колко да стане нордически тип. Той затова .е. е нордически, Север да, да, Рус да. С, с сини очи скандинавски. Та, да, излиза от Втората световна война. Тук има много мистики, той много се увлича, има много такива движения, но това е съвсем друга тема. Връщаме се на... Свършва Втората световна война, всичко приключва, Норвегия е потрошена, е, унищожена държава. В един град, който снимах, най-северния, портал към Русия, Киркенес се казва, той е накрая отвъд северния полян, полярен кръг, е държавата с втора и по честота бомбардировки по време на Втората световна война от е, страна на Хитлер. Тоест, северна Норвегия е бомбардирана с огромно количество бомби, за да бъде срината. И тя така излиза от войната, като опустошена държава. Тия норвежци, бедни, опустошени, никакви, каква е тази държава? В смисъл, какво, какво ти знаеш за норвежката култура? Нищо. Кнут Хамсун и Ипсен. Това, толкова, това знаеш. И тази опустошена държава стига в момента до най-високия стандарт в Европа. И до... в света всъщност. и света, може би. швейцарци. Швей... Женева. Осло и Женева си разменят постоянно кой е по най стандарта на живот в столицата, която е по-скъпа. Нали? Макар, че Женева не е столица. Но така да е. Много висок стандарт. И сега тук въпросът е как стана така бе от, за 30 години, как стана а ние за 30 години, как не ставаме. Това е въпроса. Това е, е какво е? Какво? А кажи, да, кажи, кажи нефт, нефт ли се намери Намират нефт. Стават много богати, това е едно на ръка. Първо, те имат ресурс заради горите, водите там, всичкото е вятърна няма една атомна централа, всичко е вода и енергия, но Еко. просто го, е, позволява го климата. Сори, да. така, да, така, е, така става. Лапландия е така. А, откриват нефт, почват да изнасят, стават свръхбогати, богати, трупат ги в така наречения сребрен фонд тези пари, така че последната статистика преди 2008 година казваше, че ако се получи кризата от 2008 и света в целия свят фалира, стане нещо с всички социални системи. Ама стане не Леман Брадърс, а всичките финансови институции. 30 години напред, 30 години напред, Норвегия може да изплаща пенсиите на цялото си население от тя е по-малка от нас: Ведико. 6 милиона ли колко? Всъщност еднакви сме по население. Да. 30 години тя е. Об, обезпечена да плати. Много добре знаеш, че пенсионната система в България е компрометирана. Тя в момента тя вече е фалирала. Тя в момента няма. Тя има. Тя от са, държавния от, бюджет има пари, за да издържи да. пенсионния фонд. Тоест, ние не може да гарантираме. Една година не може да гарантираме. 30 години те гарантира за цялото си население, не само пенсионерското. И тези пари. Има, те не се пипат, те не, никой не ги иска. Те са под този фонд, сребърен. Те не се пипат, не се харчат, не се пипат, те се трупат. Ще дойде време. Милиардите, ще дойде време да ги пипаме тия милиарди. Са си живеем от зелена енергия. Но това е свръхбогата държава с много висок стандарт на живот, сам знаеш. А, и така, много скъпа. Защо? Норвегия? Много различна. Защото има и Швеция, има и Финландия там. А, ами да, норвежците, според мен те са. А, защото са периферия. Това е мо, да, моят отговор, аз не. Днес, не... Те са най-назападни. Да. Най те, ами, те са при фьордите, те са там, където е най-зле. Там са на Браздена, те няма нищо няма там. Снимахме един документарен филм в Норвегия и с нашите домакини в Норвегия направиха си най елементарния шарш, да кажа. на не, не казвам друга дума с мене. И после сме на вечеря и те казват, искате ли сега страхотно вино? Искате ли аз? Да, искам, разбира се, страхотно норвежко вино искате ли? Викам, да, как да не искам да пробвам? Сипете ми. Пие едно вино, страхотно вкусно. Те викат, как е тук, добре ли е тази година, как ли е? Викам, супер е това вино. И те се схилят през цялото време. Какво вино бе човек? Каква лузия има в Норвегия? Какво вино расте там? А ние бяхме в един климат, който има... няма дървета. Аз бях в ти О, северния поляр. Кръс... При... Алкохол... Наливай и каза и много е хубаво. А това е Северния полярен кръв. Наистина, това излизаш от след Тромсио. Първо е Тронхайн, после е Тромсио. И след това няма нищо вече. Нищо не расте, няма дърве. Ай, това е велико. Това ще са... ми се доходи сега. Както много добре знаеш в Исландия, това са мъхове и лишеи. Там растат да, да, да. мъхове и лишеи. Нищо друго. Това да, е за тежка меланхолия. Да искаш е, да си сложиш край на живота, да отидеш е, там. не го видя гроздето там. И аз пих сред мъхове и лишеи страхотно. страхотно вино. Норвежко. О, впечатляващи човече. Така да, хиляди истории може, нали. Части, логиката ми за прогреса на скандинавските държави е и заради климата, защото когато ти е хубавичко, топличко, приятничко, то малко те домързява. Аз за от себе си знам, когато вземам студени душове, това винаги ме центрира, прави ме а, по съсредоточен върху ежедневните задачи, повече започва да ми се работи. Включва ти се този режим на, на работа и те просто няма как да не работят, защото е студено. Няма как от някаква палма да ти Сега, падне банан. Е, абсолютно си прав. Значи, това, и то не е. И то, не е и то е научно си прав. Това е точно така. Значи ти си много по-държи. климата те държи много по-бодър. Точно така е. Ти си много по-буден и много по-бодър. Това е едно на ръка. Второ. Самотата, отдалечеността. Това е държава, която е много голяма на територия. тънка и дълга е. При, да, от едната да. и страна са фьорди, от другата граничи са Швеция. Най-навърха си гр... знаеш ли с кого граничи. С мечките. С Русия. А Русия, е... а Русия там има такова? Представаш ли си, много малко хора знаят, че последните километри на Норвегия, там където се събират всичките, Швеция и Финландия са изтикани от Сталин, защото той много искал да се контактува с Норвегия. Той, искал... той харесва Норвежците. Сериозно? Сега забележи, какво име казах, че харесва Норвежците? Сталин, Сталин и за Хитлер. И Хитлер. Забележи. И Сталин и Хитлер харесват норвежците. Дърпа им на финландците и на шведите територии и горе-горе, като погледнеш в момента картата, ще видиш, че се събират Съветския съюз тогава и Норвегия се събират в една граница. Ей, гат, падам. Представи си, падаш. Това, не знам, да това е география, която те убива. Европейска география. А, стига. Бе. А, сега, както и и това е една голяма държава, в която хората са много на... разселени на. Как се казва? Не на гъсто, обратното. На на много далечни разстояния. Това, че норвежица седи на студено, защото му държи памета будна. Сам е. И че седи сам. И това, че първият му съсед е на 96 км от него е другата къща, която ще намериш. Ако ти стане нещо, трябва да отидеш на 100 км. Това нещо, какво прави от цялата работа? Правите войн. И ти разбърква мозък. Почваш да мислиш. Ти какво правиш цял ден? Почваш да мислиш измисляш, креативност, ставаш. Какво, какво, правят скандинавците? Музика. Музика. Дизайн. Скандинавския дизайн. Да. Що има Икея там? Да. Защото са а, си размърдали иловик, мозъците. Какви неща разправяш? Фантастично. Гледал ли си сиянието? Ходил ли си да го гледаш? Не, то не то се показва, когато искаш. Е, знам. Аз съм ходил в Швеция. В едно граче Абиско, където видях буквално една зелена прадня. Просто не го нацелих в хубав Еми, момент. Еми, така ще си останеш с тази зелената, защото не, не излизах, не съм го виждал. Не, не да. излиза, когато искаш. Не Ма излиза. не си ходил специално не, да го не, търсиш? Не, специално не. Не специално не съм. Разбира се, бил съм на бели нощи и съм бил на февруари месец, когато няма а, слънце. Б Берген ли беше другия голям град? След Осло е Берген. Времето в, в града в Норвегия, където вали най-много. В момента, ако погледнеш... Бас, хващам, че сега, ако погледнеш, в момента вали дъжд. 97% от лятото вали дъжд. Миналата година в Берген ме валя ден... август месец. Август ме валя страшно. Пусках парното август месец. Лично аз пусках парно. Август? Август, защото ще да умра от студ. Температурата беше 7-8 градуса. 7 пускаш, пускаш си парното, защото просто е време за парно. Велико. велико. От, септем... от септември, октомври вече ти идва, знаеш, климата. Белите нощи. И това е няма. Ти каква реклама направи тук на Норвегия? 15 часа си, пъл... 3 часа след обед е пълен мрака, пълен свещи, тъмнина и вече трябва да си лягаш. 3 часа. Това е нацията, пак доказано, нацията, която вечеря най-рано. <laughs> Представи си Той ти, ми да... в 5 часа отдавна <laughs> си си лягам. ли в толкова лягат? Е, не. Не лягат, разбира се, но... Да, както обратното. Както август, месец, пък обратното. Там пък слънцето не може да залезе. Там не можеш да си легнеш. Не, не може да легнеш. В два часа през нощта има слънце. Циркадният ти ритъм става на mm -hmm. мишмаш. Голяма реклама, направих, но с наистина слабост ми е, така че говоря с любов. Там създаде ли някакви приятелства, често Тру... ходиш. не заради ходя често. Те но... са студени спрямо но... теб, сигурно. Да, също така, човек, който не говори език, знаеш че е трудно. Много българи работят с Норвегия, много. Както сам каза много музиканти и на времето, и още нещо ще ти кажа: никога България не е имала визи с Норвегия. Никога, включително и байтошово време, не е имала визи. Т.е. била е без визова. Е, Румъния имат ли примерно сега? А, не, цялата работа е, че ти не можеш да стигнеш до там. Т.е. ти имаш изходна виза за България. Искам да кажа, че никога норвежците не са налагали ограничения за българи, Размер. за визи. Размер. Никога. Но, те не са, но тогава не е имало как да отидеш. Теоретично да минеш през източния блок и, и през, някак... през оная граница да, на Русия ако... да влезеш отгоре. Примерно. Теоретично да който... някак си да стигнеш. Ако успееш да влезеш в Норвегия, през цяла Западна Европа. Ужас. А, как можеш да минеш през всички европейски държави? Трудно. Но ако можеш някак. Да, през Съветския съюз, ако можеш да влезеш, можеш границата е много интересна. Аз се снимах на тази граница. Има една бариера. Една бариера, домашна бариера, каквато има сигурно тук на паркинга от Дига полица е една бариерка. си в Русия. пише Российска федерация. Минаваш в Русия, пускати и бариерата. Това е много яко. Много е. Защото кой друг ще тръгне да заобикаля от там? Смисъл, ти трябва да си чисто луд. То граничар има ли въобще? Един. Един. Велико. Всъщност, според мен, доста руснаци се опитали да избягат от там по време на мобилизации така. Ами то ги дели една река там, също границата между тях е речна, една река ледена. Разбира се, има са, те знаеш, че през годините правят много общи руско-норвежки патрули, патрулират да. заедно точно заради това. По-скоро чух, че много мечки се губят, това е сериозно, не се шегувам. Елени, мечки, северни елени правят огради заради елените. Едните руските елени бягат в Норвегия, обаче и норвежки. Еми, норвежките мечки и те пък бягат там. Но интересно е много, най-близкият град е Никел, руски, а по-голям вече, окръжен град на Русия, мисля, че е Мурманск. Между другото има много хубава музика в Мурманск. Модерна, модерна. Uh, така че хвърлям те в тъча. Mm, право какви неща научих днес. Искам да завършим само малко и с твоите умения по турски език, понеже знаеш и малко турски език. откъде дойде пък и това. Давам, тюркче еди ръм, шимди и коношиоръм тюрче, а надъмасен. Тюрче месен, сен, месенсен, а на дъма. е, разбираш ли? Разбираш ли, ли? ме? Да, другото показа. Дай, дай да продължим да говорим на турски. А, стига бе. А, както разбираш и както виждаш, турският ми е много слаб. Не си позволявам да говоря, защото звучи много странно, много идиотски. Никога не съм го правил. В момента за първи път го направих пред тебе. А, беше необяснимо преди години. По същия начин, по който се появи Норвегия, се появи и Турция. Страшен интерес към ориенталската култура. Сега не знам, човек, или съм, в един от животите или съм бил викинг, дай Боже, а в другия мол съм бил. И брехчия. Мол съм бил небе, мога съм бил Визир, везир. <сък> а, така че не знам какво, не знам какво е причината. Имам някакъв ориенталски интерес. Имам, имам приготвям храна много хубава турска храна, много обичам да готвя, много обичам да ходя, много пъти от летата. тази година не съм ден, да, но много пъти от летата си. Ходя там. На турски ол инклюзив ходиш ли? Ами не, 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 съвсем друг. Аз не съм такъв турист. Да. Пишман турист. Ти си културен, смисъл Не, ходиш. аз съм съвсем друг. Тръгваме с една кола, с една компания, тръгваме, или две, дори някой път из две коли бяхме преди години, Тръгваме и където спрем, по турски села, тръгва без, без, без резервация, без коша да са, без анталия, без такива простащи. Си харесате? Харесаме, си, спираме. Виждаме някоя баба. Казваме, бабо, ще сготвиш ли, ще направиш ли ни мекици? Тя ти казва, да, разбира се, ще спите къде ще, искате ли в да спите. Спим където можем, плащаме колкото можем, ядем каквото можем, тя ти готви каквото тя иска. Съвсем... Особен турист си, съвсем, съвсем друга среда на, на пътуване получава. Особени афинитети си изградил. Ами, да, неподготвено, разбира се. Ходили сме и на съвсем друг класически туризъм. Но... но ето това е едно пътуване, в което не знаеш къде... Знаеш ли какво ми е направо впечатление? Ще спреш. Колкото пъти съм отишъл в Турция, всеки път съм се чувствал изключително приятно. Все едно не съм на гости, все едно съм вкъщи. Отношението на тези хора към нас или поне към мен е било съвършено. Само казвам, че съм българин то направо грейват. Не преувеличавам. Така ли е? Ти си срещнал ами, повече Не, не, хора. така разбира се. Са те имат голямо отношение спрямо с са Те... То, че е така, е така. Но какви са причините за това? Считат за най-добрите си съседи българите. Защо... За... Ами е много защото връж... с всички други връждуват. Да. Защото насякъде като погледнеш границите, те враждуват да. и затова най-си обичат българите. Считат ги за приятели. А, а да не говорим а... какъв хубав, а, така, бял, западен ген сме им дали. А да не говорим пък, към българите, пък какво отношение имат към, а, нали, с тази. разбирането спрямо Турция, знаеш, през годините. За... ето си е част от комунистическия стереотипи, режим стереотипи, това са стереотипи което е класическите наложен. стереотипи и представи за турци, какви са турците че са ни врага номер едно, разбира се, както знаеш и това много ме дразни, човек, защото това има и политическа употреба естествено, мис. то така е, тръгва то тръгва от политическата употреба, за да настрои вече народа, но да. аз няма в днешно време омраза. а ош, вериш, а, така върви през границата, че няма омраза има всичко е комерс и всичко е търговия. Ай, толкус, толкова. Много ми е приятно човек да си говорим, но сигурно още два часа ще продължим, ако не сложа край. Дай ли пени ни хубави някакви думи за финал или най-добре кажи една дума. Просто една дума за финал. Ами само една дума ще бъде и тя е думата уважение. Искам да има уважение. Благодаря ти, Жоро. Беше удоволствие. Скъпи приятели, това беше разговора ми с Жоро Любенов, големия български телевизионер. Ако това, което гледате, ви харесва, може да подкрепите неговото създаване в Patreon с месечен абонамент, в YouTube с YouTube бутона Thanks и YouTube бутона Join, за да гледате новите видеа първи. Не забравяйте, че това изисква време, усилие, нерви и средства, защото в крайна сметка това нещо тук срещу мен свети, а тока струва пари. Ако разбира се, това, което <към> гледате, ви допада изключително много. Не само да дарите пари, може да дарите един сабскрайб на канала и разбира се, една камбанка. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Смисъл има. Чао! Братя и сестри, ако епизода с Жоро Любено ви е харесал и ви се е понравил, може да изгледате и този с Мартин Петрушев или пък с Еленко Ангелов. Бъдете здрави! Това прозвуча като Васил Бошков. <към> Смисъл има! Чао!